Дан Симънс, Петата купа. Книгата се посвещава на Ричард Къртис, моя безценен агент и скъп приятел, който споделя интереса ми към бейсбола и към сър Хенри Джеймс. Част 1. Глава 1. В дъждовния март на 1893 година, по непонятни за никого причини, главно защото никой освен нас не е запознат с тази история, живеещият в Лондон американски писател Хенри Джеймс реши да прекара рождения си ден на 15 април в Париж и там, на самия рожден ден или преди него, да се самоубие, като се хвърли в Сена през нощта. Мога да ви кажа, че през онази пролет Джеймс беше изпаднал в дълбока депресия, но не мога да ви кажа точно защо. Разбира се, година по-рано, на 6 март 1892 година, в Англия, от рак на гърдата, беше починала сестра му Алис, но тя бе хронично болна едно от десетилетия и беше приела като добре дошла диагнозата рак. Смъртта, както бе казала тя на брат си Хенри, беше събитие, което винаги бе очаквала с голям ентусиазъм. Поне в писмата му до семейството и приятелите изглеждаше, че Хенри я поддържа в готовността и да се раздели с живота, включително при описанията за това колко прелестно бе изглеждал трупът й. Вероятно тази недокументирана депресия у Джеймс беше подсилена от проблема, че през последните години творбите му не се продаваха добре. Романите му от 1886 година, Бостънци и принцеса Каса Масима, и двата повлияни от бавната смърт на Алиси от бостънския и брак 2 с Катрин Лоринг, за голямо разочарование на всички заинтересовани, нямаха търговски успех нито в Америка, нито в Англия. Затова през 1890 година, опитвайки се да забогатее, Джеймс вече се беше насочил към театъра. Макар първата му мелодраматична пиеса, Американецът, да имаше скромен успех, и то по-скоро в провинцията, отколкото в Лондон, той бе убеден, че театърът ще се окаже неговата писателска делва с злато. Но в началото на 1893 година Джеймс вече беше започнал да усеща, че тази надежда е илюзия и самозаблуда. Тъй както Холивуд щеше да остави писателите буквално на собствената им съдба през по-голямата част от идното столетие, така и английският театър през 90-те години на 19 век експлоатираше хората на словото, които, подобно на Хенри Джеймс, не бяха наясно как се пише успешна театрална продукция за широк кръг от зрители. Повечето биографи биха разбрали тази внезапна дълбока депресия по-добре, ако се беше появила в ранната пролет на 1895 година, вместо през март 1893, тъй като две години по-късно, на премиерата на първата му голяма лондонска пиеса, Гай Домвил, той щеше да бъде осмян и освиркан, след като прояви глупостта да излезе на сцената, за да се поклони. Повечето зрители в залата, които щяха да си купят билети, за разлика от бляскавите дами и господа, на които Джеймс беше изпратил безплатни покани, никога нямаше да са чели романите на Хенри Джеймс, повечето дори нямаше да знаят, че е писал романи, и затова щяха да освиркат пиесата изключително заради качествата й. А Гай Домвил щеше да бъде ужасна, ужасна пиеса. Знаем и, че година по-късно, след януари 1894 година, когато приятелката му Констанс Фени Морлсън щеше да намери смъртта си, хвърляйки се от високия прозорец във Венеция вероятно, щяха да сплетничат някой, защото Хенри Джеймс нямаше да е отседнал при нея или близо до нея във Венеция, както щеше да е обещал, той щеше да се бори с ужасна депресия, породена от истинско чувство за вина. В края на 1909 година вече възрастният Джеймс щеше да изпадне в най-дълбоката си от всички депресии, толкова дълбока, че по-големият му брат Уилям умиращ от болно сърце щеше да прекоси Атлантика буквално за да държи ръката му в Лондон. През онези години Хенри Джеймс щеше да оплаква бедствено ниските продажби и липсата на печалба от нью-йоркското издание на събраните му съчинения, изтощителен проект, на който щеше да посвети 5 години от живота си, пренаписвайки дългите си романи и включвайки към всеки един от тях многословни уводи. Но през март 1893 година тази последна депресия все още се намираше 16 години напред в бъдещето. Нямаме никаква истинска представа защо Джеймс бе толкова ужасно депресиран през онази пролет. Нито защо толкова внезапно реши, че единственото му спасение е онова самоубийство в Париж.
Един от факторите може и да беше ужасният пристъп на подагра, преживян от Джеймс през студената английска зима на 1892-1893 година, който го принуди да съкрати ежедневните си разходки и да натрупа доста излишно тегло. Или простичкият факт, че на наближаващия рожден ден през април щеше да навърши 50 години, знаково число, което бе депресирало и много по-силни от чувствителния Хенри Джеймс мъже. Никога няма да разберем. Затова пък знаем, че с тази депресия, изплана за самоубийство чрез удавяне все напреди или на самия 15 април, навръх рождения му ден, започва нашата история. И така, в средата на март 1893 година Хенри Джеймс той бе започнал да пропуска младши в края на името си наскоро, след като баща му почина през 1882 година писа от Лондон на семейството и приятелите си, за да им съобщи: «Вземам си кратка почивка от ежедневните литературни задължения, за да отпразнувам пролетта и собствената ми 50 годишнина в слънчевия Париж, преди да се присъединя към брат ми Уилям и семейството му в Флоренция по-късно през април». Джеймс нямаше никакво намерение да пътува до Флоренция. Носейки в кутийка за Енфие част от открадната прах на сестра си Алис, Джеймс напусна изчистения си и подреден апартамент в Девер Гарденс, изгори няколко писма от госпожица Улсън и от няколко по-млади приятели, хвана влака за Шербург и пристигна в града на светлината на следващата вечер, в един по-мрачен, по-мокър и по-студен от всички дни, които бе изтърпял през онзи март в мразовития Лондон. Отседна в хотел Уестминстър на Рю дю Лапе, където бе живял един месец, докато пишеше няколко разказа в Париж, включително любимия му ученикът. Но този път отседнал не беше правилната дума. Той нямаше намерение да прекара тук седмиците до рождения си ден. Освен това цените в Уестминстър бяха твърде екстравагантни за настоящия му бюджет. Дори не разопакова куфара си. Не възнамеряваше да прекарва тук втора нощ. Нито тук, реши изведнъж, нито на което и да е друго място на този свят. След обикалянето из градината Тюилери в студения и мокър ден юнилата, самотна вечеря, верен на решението си, той не се опита да се свърже с никого от парижките си приятели или с други познати, които може би минаваха през Париж. Хенри Джеймс изпи последната си чаша вино, облече вълненото си пълто, убеди се, че запечатената кутийка за Енфие е все още в джоба му и, потрепвайки по калдъръма с бронзовия връх на сгънатия си чадър, се запъти в сумръка под ситния дъждец към избраното място до Поньов. Дори с бавната му, внушителна джентълменска походка, разстоянието се взимаше за по-малко от 10 минути. Майсторът на писменото слово не остави бележка след себе си. Глава 2. Мястото, което Джеймс бе избрал, за да сложи край на живота си, се намираше на северния бряг на реката, на около 60 ярда от широкия, добре осветен мост Поньов, но там долу, под моста, бе тъмно, а още по-тъмно бе на скалната тераса, простираща се край най-долните пешеходни алеи, където черните студени води на Сена се вихреха в основата на обраслия с мъх камък. Дори на дневна светлина тук идваха малко хора. Джеймс знаеше, че нощем мястото бе често посещавано от проститутки, но не и в такава студена дъждовна мартенска нощ. Тази вечер те щяха да останат близо до хотелите в Пигал или щяха да търсят клиенти в тесните улички от другата страна на сияйния булевард Сен-Жермен. Когато Джеймс, потропвайки с чадъра си, най-после стигна до тясната еспланада, която си беше избрал през деня, изглеждаше точно така, както си я спомняше от предишните си посещения в Париж той, вече не можеше да различава пътя. Дъждът украсяваше далечните улични лампи от другата страна на Сена с бледи ореоли. Тази нощ нямаше много баржи и речни таксита. Джеймс успя да слезе по стъпалата, опипвайки ги с краката си, и продължи бавно по терасата като слепец с бастун. Някъде високо над главата му обичайно отчетливите звуци от колелата на каретите и тропотът на конски копита сега звучаха приглушено и далечно, почти нереално, заради засилващия се дъжд и все по-дълбоките локви по пътищата. В почти пълния мрак Джеймс по-скоро можеше да чуе и на души, отколкото да види приближаващата се река. Само стряскащото хлътване на чадъра му там, където очакваше да намери плочник, го накара да спре на ръба на тясната извита тераса. Той знаеше, че тук няма стъпала, които да водят надолу към реката, само 6 или 7 футов наклон, водещ право в разпенената черна вода. Тук Сена беше много бърза, дълбока и коварна.
Достатъчно бе само да направи една крачка напред в празнотата и с всичко щеше да се приключи. Джеймс извади от вътрешния си джоб малката кутийка за енфие от слонова кост и я погали. Това го накара да си спомни една кратка статийка в Таймс от предишната година, в която се твърдеше, че ескимосите в Арктика не създавали изкуство, предназначено за гледане, а придавали форми на някакви специални гладки камъни, на които се наслаждавали чрез опипване по време на дългата северна нощ. Споменът го накара да се усмихне. Джеймс имаше усещането, че е прекарал достатъчно месеци в собствената си северна нощ. Когато предишната година беше откраднал няколко щипки от прахта на сестра си, Катрин Лоринг го чакаше пред вратата на крематориума, където бе дошла, за да вземе урната, която щеше да отнесе обратно в Кеймбридж, в фамилната гробница на семейство Джеймс. Планът му бе да ги разпръсне на мястото, където малката му сестра се бе чувствала най-щастлива. Но след няколко месеца Джеймс беше осъзнал неизпълнимостта на тази идиотска мисия. Къде? Спомняше си кратките моменти на щастие, докато и двамата бяха много по-млади и обхождаха Швейцария с леля си Кейт, която беше толкова лишена от въображение, колкото и Хамлетовият грубар. Далеч от голямото си семейство и американския си дом, склонността на Алис към истерични изстъпления беше поизчезнала през онези седмици, затова първата му мисъл беше за 50-ия си рожден ден да отпътува за Женева и да разпръсне прахта и на мястото, където двамата с сестра му се бяха смели и разменяли остроумни подмятания, като горката леля Кейт не беше разбрала и дума от ироничната игра на думи, и се бяха разхождали из симетрично подредените градини и край езерните алеи, весело закачайки се един с друг и с леля Кейт. Но накрая Женева вече не му се струваше като много добра идея. По време на онова пътуване Алис беше симулирала своето възстановяване от предопределения и живот на болнаво същество, също както и той бе симулирал, че приема за нормално нетрайното и весело настроение. После избра местенцето до Нюпорт, където тя бе построила малката си къща и бе живяла в нея, привидно здрава и щастлива, малко повече от година. Не. Това бяха първите дни от съжителството и с госпожица Лоринг, а през месеците, последвали смъртта на Алис, Джеймс все по-непоколебимо смяташе, че госпожица Катрин П. Лоринг е споделяла достатъчно време и място с сестра му. Не и Нюпорт. Накрая вече не можеше да се сети за нито едно място, където Алис се беше чувствала наистина щастлива и където да разпръсне жалките й останки. Може би имаше някакви почти незабележими изблици на щастие само през онези години в Нюпорт, а след това и в Кеймбридж, преди нареченото от нея ужасно лято, когато на 10 юли 1878 година най-големият и брат Уилям и Алис Гибънс се ожениха. Години наред брат и Уилям, баща й, брат и Хари, другите и братя, Боб и Уилки, както и безкрайната върволица от гости в домовете им не спираха да се шегуват, че Уилям ще се ожени за нея, за Алис Джеймс. Тя винаги реагираше с раздразнение на тази шега, но сега, след продължителното и само наложено боледуване и смъртта й, Хенри Джеймс осъзна, че тя е започнала да вярва в брака си с Уилям и сватбата му с друга жена едва не я е унищожила. И то с жена, която, по жестока ирония на съдбата, също се казваше Алис. Както самата тя се беше изразила веднъж пред Хенри Джеймс, през лятото, когато Уилям се беше оженил, тя бе навлязла в дълбоко море и тъмните му вълни я бяха обгърнали. И сега, в тази нощ, в неговата последна нощ, Джеймс реши, че просто ще стисне здраво в ръката си кутийката за енфие с останките от несигурното съществуване на Алис, докато пристъпва напред и полита към тъмните води и забравата. Знаеше, че за да го направи, трябва да изключи писателското си въображение. В секундата, необходимо му да пристъпи напред, не трябваше да има никакво чудене дали реката ще бъде ледено студена или дали, докато мръсните води на Сена изпълват дробовете му, атавистичната му жажда за живот няма да го накара да започне да пляска с ръце и крака, опитвайки се да доплува до невъзможната за изкачване, обрасла с мъх скала на терасата. Не, не биваше да мисли за нищо друго, освен за това, че оставя цялата болка зад себе си. Да изпразни съзнанието си от всичко, най-трудното от всички неща, които се бе опитал да направи през живота си. Джеймс протегна единия си крак напред, над празнотата. И внезапно осъзна, че тъмната форма, която беше взел за стълб, всъщност бе силует на човек, застанал на по-малко от 2 фута от него. В мига, в който различи неясните очертания на филцовата шапка, придърпана ниско над очите, и орловия профил,
Полускрит зад вдигнатата яка на пътническата пелерина на безмълвната фигура, Джеймс чуи тихото дишане на мъжа. Звезда, звезда, звезда. Джеймс ахна приглушено и отстъпи несръчно встрани. Пардон, не змой, мъсър. Иани и ти, ай позволел, ало, бастри, едва успя да произнесе той. И това си бе чистата истина. Той не беше видял стоящия там мъж. Вие сте англичанин, каза високата фигура. Английският език на мъжа имаше скандинавски акцент. Шведски? Норвежки? Джеймс не беше съвсем сигурен. Да. Джеймс се обърна и тръгна към стъпалата, отдалечавайки се от мястото. Точно в този момент премина рядко появяващият се през този сезон батомуш, отчасти речно парно такси, отчасти туристическа лодка, и под внезапната светлина от фенерите на десния му борт Джеймс успя да види ясно лицето на високия мъж. Господин Холмс, изрече почти неволно той. В изненадата си отстъпи назад към реката, лявата му обувка се оказа извън ръба на терасата и той все пак щеше да се озове във водата, ако дясната ръка на високия мъж не се беше изстрелила напред със светлинна скорост. Дълги пръсти сграбчиха пълтото на Джеймс в изненадващо здрав захват и с едно рязко движение мъжът издърпа Хенри Джеймс обратно на терасата. Обратно към живота. Как ме нарекохте току-що? Попита мъжът, който продължаваше да стиска здраво пълтото на Джеймс. Скандинавският му акцент бе изчезнал. Гласът определено принадлежеше на британец от висшата класа. Съжалявам, избъбри Джеймс. Сигурно съм се объркал. Простете, че наруших уединението ви. В този миг Хенри Джеймс не само разпозна самоличността на високия мъж, въпреки потъмната му и някак по-гъста отколкото при последната им среща. Преди 4 години коса, сега стърчаща странно нагоре, вместо да бъде зализана назад, и гъстите мустаци, които тогава липсваха, в комбинация с леко променената с актьорски грим или нещо подобно форма на носа, но освен това разбра, че мъжът се беше канил да се хвърли в сена, когато Джеймс го бе прекъснал с появата си в мрака, огласена с потракването на чадъра му по алеята. В този момент Хенри Джеймс се почувства като пълен глупак, но той беше човек с изумителна памет. Щом видеше нечие лице и научеше нечие име, никога не го забравяше. Опита се да се отдръпне встрани, но силните пръсти продължаваха да стискат пълтото му. С какво име ме назовахте преди малко? Попита отново мъжът. Гласът му бе студен като желязо през зимата. Помислих ви за един човек, с когото се запознах, на име Шерлок Холмс, изпъшка Джеймс с единственото желание да се махне от тук и да се върне обратно в леглото си в удобния хотел на Рюдио Лапе. Къде се запознахте? Попита настоятелно мъжът. Кой сте вие? Джеймс отговори само на втория въпрос. Казвам се Хенри Джеймс. В паниката си той едва не добави отдавна изоставеното младши. Джеймс, каза господин Шерлок Холмс. По-младият брат на великия психолог Уилям Джеймс. Вие сте онзи американски дръскач, който през повечето време живее в Лондон. Въпреки силното си смущение от факта, че го държи и го докосва друг мъж, Джеймс се изпълни с още по-силно негодование заради това, че го определяха като по-младия брат на великия Уилям Джеймс. Никой, извън малкия му, тесен кръг в Харвард, не беше чувал за по-големия му брат, докато 3 години по-рано, през 1890 година, той не беше публикувал своите принципи на психологията. По неразбираеми за Хенри причини, книгата донесе световна слава на Уилям сред интелектуалците и други учени, занимаващи се с човешкия ум. Бъдете така любезен веднага да ме пуснете, заяви Джеймс с най-твърдия тон, който успя да сътвори. Възмущението, че го държаха за пълтото, го накара да забрави, че Холмс, той беше убеден, че мъжът е Шерлок Холмс, току-що му беше спасил живота. А може би това спасяване допълнително го настройваше срещу англичанина с орлов профил. Кажете ми къде сме се срещали и ще го направя, отвърна Холмс, без да пуска пълтото на Джеймс. Името ми е Ян Сигерсон. Аз съм сравнително известен норвежки изследовател. Тогава приемете хилядите ми извинения, сър, каза Джеймс, без да изпитва и капка съжаление. Очевидно съм се объркал. За миг тук, в тъмнината, ви взех за господина, когато срещнах преди 4 години на едно чайно парти с благотворителна цел в Челси. Партито бе организирано от една моя позната американска дама, госпожата П. О'Конър. Отидох заедно с Лейди Узли и няколко други писатели и театрални актьори, господин Обри Бъртсли, господин Уолтер Безант. П.
Тодо Крейги, Мари Корели, господин Артър Конан Дойл, Бърнард Шоу, Женевия Форд. По време на следобедния чай бях представен на госта на госпожа О'Конър, някой си Шерлок Холмс. Сега виждам, че няма особена прилика. Холмс го пусна. Да, сега си спомням. Отседнах за кратко в къщата на госпожа О'Конър, докато разследвах поредица от кражби на бижута в няколко провинциални имения. Извършителите бяха от прислугата, естествено. Винаги става така. Джеймс изпъна предната част на пълтото си, оправи шалчето си, твърдо опря върха на чадъра си в земята и реши, че трябва да си тръгне, без да каже нито дума повече. Докато изкачваше тъмните стъпала, той стреснато осъзна, че Холмс върви редом с него. Наистина невероятно, каза високият англичанин с лекия йоркширски акцент, който Джеймс беше чул на партито на госпожа О'Конър през 1889 година. През последните 2 години използвах облика на Сигерсон и се разминавах през деня. С хора, които познавам от години, без никой от тях да ме разпознае. Веднъж стоях посред бял ден повече от 10 минути на един неособено препълнен площад в Нью-Делхи, точно до главен инспектор Сингх, с когото цели 2 месеца разследвахме заедно едно деликатно убийство в Лахор, и обученият професионалист не ми обърна никакво внимание. Точно тук, в Париж, се разминах на улицата с стари познати от Англия и помолих за опътване стария си приятел Анри Огюст Лозе, наскоро пенсиониралия се префект на парижката полиция, с когото съм работил върху поне дозина случай. С Лозе беше и новият префект на Сома, Луи Лепин, с когото също съм работил отблизо. И никой от тях двамата не ме разпозна. А вие успяхте. В тъмното. В дъжда. При положение, че в главата ви се въртяха само мисли за самоубийство. Моля. Възкликна Джеймс и рязко се спря, сепнат от безучливостта на Холмс. Почти бяха стигнали до улицата и дъждът като че ли беше понамалял. Но около безбройните улични лампи продължаваха да сияят ореоли. При мен тайната ви е на сигурно място, господин Джеймс, каза Холмс. Той се опитваше да запали лулата си, въпреки влагата. Когато кибритената клечка най-после пламна, Джеймс окончателно се убеди, че това наистина е детективът-консултант, когато беше срещнал на партито у госпожа О'Конър 4 години по-рано. Виждате ли, продължи Холмс, произнасяйки думите между дръпванията от лулата, аз бях на онова място по същата причина. Джеймс не знаеше как да отговори на това. Той се завъртя на пети и тръгна на запад по тротуара. Холмс го настигна с 2 крачки на дългите си крака. Трябва да отидем някъде на късна вечеря и вино, господин Джеймс. Предпочитам да остана сам, господин Холмс. Господин Сигерсон. Който от двамата предпочитате да сте тази вечер? Да, да, но трябва да поговорим, настоя Холмс. Не изглеждаше ядосан или разтревожен от това, че са го разкрили. Нито пък разочарован от това, че пристигането на писателя беше попречило на неговия собствен скок в тъмните води на Сена. Беше единствено очарован, че Джеймс е успял да проникне през дегизировката му. Няма какво да обсъждаме, сопна му се Джеймс и се опита да ускори крачка, но това само го направи да изглежда смешен, защото високият англичанин го последва с лекота. Можем да обсъдим защо смятахте да сложите край на живота си, стиснал здраво в дясната си ръка кутийка за енфие, пълна с прахта на покойната ви сестра Алис, каза Холмс. Джеймс рязко спря. След миг успя да произнесе. Вие... Няма. Откъде? Да знаете. Това. Но го знам, отвърна Холмс, който продължаваше да павка с лулата си. И ако се съгласите да се присъедините към мен на късна вечеря с малко хубаво вино, аз ще ви разкажа как го разбрах и откъде знам, че никога няма да изпълните зловещата задача, която сте си поставили тази вечер, господин Джеймс. Освен това знам абсолютно подходящото за случая чисто, добре осветено кафене, където бихме могли да поговорим. Холмс сграбчи Джеймс за левия лакът и двамата закрачиха рамо до рамо по авеню Дю Ла Опера. Хенри Джеймс бе твърде същисан и удивен, и любопитен, за да се съпротивлява. Глава 3. Въпреки обещанието на Холмс да го отведе на добре осветено място, Джеймс очакваше да се озове в сумрачно, забутено кафене, в което се влиза от някоя задна уличка. Вместо това Холмс го бе завел в кафе Дю Лапе, което се намираше съвсем близо до хотела на Джеймс, на пресечката на булеварда на Капуцините и площада на операта в 9-и окръг на Париж.
Кафе Дю Лапе беше едно от най-големите, ярко осветени и най-живописно украсени заведения в цял Париж, съперничещо по претенциозност на декора и брой на огледалата единствено на Опера Гарние, която се намираше от другата страна на площада. Джеймс знаеше, че мястото е било построено през 1862 година, за да обслужва гостите на близкия Гранд Хотел Дю Лапе, и е достигнало пълната си слава през 1867 година, по време на световното изложение. Това бе една от първите обществени сгради в Париж с електрическо осветление, но въпреки това, сякаш стотиците хиляди кружки не бяха достатъчни, бляскави фенери хвърляха ярки лъчи светлина върху големите огледала. През годините Хенри Джеймс беше избягвал да посещава това заведение, макар и единствено заради всеобщото мнение на парижани, че вечеря в кафе Дю Лапе означава непременно да се натъкнеш на приятели или познати. Толкова популярно беше това място. А Хенри Джеймс предпочиташе сам да избира времето и мястото, където да се натъкне на стари познати или приятели. Холмс като че ли не се притесняваше от тълпата, громогласните разговори и множеството лица, които се обърнаха към тях, когато влязоха. Джеймс чу фалшивия норвежец да иска от метър да отела обичайната маса, на отличен френски, и двамата бяха отведени до малка кръгла маса, встрани от суматохата на оживеното заведение. «Нима идвате тук достатъчно често, за да си имате обичайна маса?» попита Джеймс, когато останаха сами. Или поне до толкова сами, колкото бе възможно сред подобна суматоха и шум. «Вечерял съм тук поне три пъти седмично през двата месеца, откакто съм в Париж», каза Холмс. «Видях десетки познати, бивши полицейски партньори в детективската ми работа и клиенти. Никой не успя да ме разпознае под дегизировката ми на Ян Сигерсон». Преди Джеймс да успее да отговори, се появи келнерът и Холмс прояви безочието да поръча и за двамата. След като избра доста добро шампанско, а може би заради късния час, той поръча обилна следоперна вечеря за двама. Лали алау врен сивът, пи алау теси ар алау меусес ди алау пеаутр, е, придружени от платоу ди и фромаге аффин алау ес, а също така и поднос с лофигуе, ел абрицот, лепруне ау, ен мармелада де фрут сет соути ейч алау цейлани бискатес, пи алау цулос, и най-сетне мусел алау джи алау рейц хот солат 4. Джеймс нямаше апетит. Деликатният му стомах се беше разстроил от сътресенията през последния час. Освен това изобщо не му се ядеше заек, особено задушен заек, залят с тежкия и пълен с брашнени гранули френски сос, и тази вечер дори не му се помисляше за плодове. Освен това като малък бе живял в Франция и се беше преситил с шоколадов мус, затова сега го ненавиждаше. Но не каза нищо. Джеймс ужасно искаше да разбере откъде Холмс, този дулнокачествен уличен фокусник, знае, че прахта на сестра му Алисе в кутийката за Енфие, но по-скоро би умрял, отколкото да повдигне въпроса тук, в това заведение. Вярно, че едва ли някой би могъл да подслушва разговора им сред глъчта от разговарящите, смеещи се гости и предвид отдалечеността на масата им, но не това беше проблемът. След като отпиха от доста доброто шампанско, Холмс каза: «Прочетохте ли некролога ми, който беше публикуван в Таймс преди почти две години?» «Приятели ми споменаха за него», отвърна Джеймс. «Аз го прочетох. Броят беше от преди три седмици, по онова време бях в Истанбул, но успях да го прочета. Него и последвалото интервю с Горки и Лотсън, който описваше смъртта ми при водопада Райхенбах, докато съм се борил с Наполеона на престъпния свят, професор Джеймс Мориарти». Хенри Джеймс предпочиташе да мълчи, но знаеше, че от него се очаква да изпълни ролята на събеседник. «Как успяхте да оцелеете след това ужасно падане, господин Холмс?» Холмс се засмя и изчетка трохичките от штръкналите си черни мустаци. «Нямаше падане. Нямаше борба. Нямаше никакъв Наполеон на престъпния свят. Няма професор Джеймс Мориарти», попита Джеймс. Холмс се подсмихна и попи устните и мустаците си с бялата ленена салфетка. «За съжаление, съвсем никакъв. Абсолютна измислица, която да послужи на целите ми. Които в случая бяха да изчезна». Но Лотсън разказа пред Лондонския Таймс, че този професор Мориарти е написал книга «Силата, движеща един астероид», настоя Джеймс. «Измислена също от мен», подсмихна се самодоволно Холмс под Сигерсоновия си мустак. «Такава книга не съществува.
Споменах я пред Уотсън само за да може по-късно да придаде на интервютата му пред пресата и на собствения му, наскоро издаден разказ последен случай, в който неизбежно бяха разкрити събитията, предшестващи водопада Райхенбах, известна. Както наричате вие, писателите? Правдоподобност. Да, точно това е думата. Правдоподобност. Но след като тази подробност беше спомената в различни вестникарски статии, свързани с Мориарти и вашата кончина, не се ли страхувахте, че хората може да се опитат да намерят силата, движеща един астероид, дори от чисто любопитство? Щом книгата не съществува, цялата ви история за случилото се при водопада Райхенбах може да рухне. Холмс се засмя, махвайки с ръка. О, подчертах пред Уотсън, който на свой ред го подчерта пред пресата, че в книгата на Мориарти е използвана най-нечетимата и трудна висша математика. Мисля, че точните ми думи пред Уотсън бяха. Това е книга, която се издига до такива висини във висшата математика, че никой в научната преса не е способен да я критикува. Това ще попари обикновеното любопитство. Освен това помня, че казах на Уотсън, че от прочутата книга на Мориарти, прочута само в математическите среди, са отпечатани толкова малко бройки, че днес се намират изключително рядко и дори са неоткриваеми. Значи умишлено сте излъгали приятеля си за този Наполеон на престъпния свят. Само за да може доктор Уотсън да повтори всичките ви измислици пред пресата? Попита Джеймс с надеждата, че студенината в гласа му ще достигне до Холмс. О, да, отвърна Холмс с лека усмивка. Абсолютно. Известно време Джеймс седя мълчаливо. Най-накрая рече. Ами, ако бяха призовали доктор Уотсън да даде показания под клетва. Ако, примерно, бяха започнали разследване на смъртта ви. О, всякакви разследвания до сега щяха да са приключили, каза Холмс. Все пак от случката при водопада Райхенбах са минали 2 години. И въпреки това, започна Джеймс. Уотсън нямаше да лъже свидетелства при такива показания, прекъсна го Холмс, като този път в гласа му прозвуча леко раздразнение, защото той искрено вярва, че Мориарти е, както подробно му обясних, Наполеон на престъпния свят. И също толкова искрено вярва, че съм загинал заедно с него при падането във водопада Райхенбах в Швейцария. Джеймс примигна няколко пъти, въпреки всичките си усилия да сдържи реакцията си на тези думи. И не изпитвате никакви угризения, че сте излъгали най-добрия си приятел? В пресата съобщиха, че съпругата на доктор Уотсън е починала в периода след вашето изчезване. Значи сега горкият човек жалее загубата както на съпругата си, така и на най-добрия си приятел. Холмс хапна още малко плодове. Не само го излъгах, господин Джеймс. Поведох Уотсън на весело преследване, последите на митичния Мориарти, нали разбирате, из Англия и Европа, което приключи с прословутото падане във водопада, където нито моето тяло, нито това на професор Мориарти някога ще бъдат открити. Постъпили сте отвратително, каза Джеймс. Постъпих както беше необходимо, отвърна Холмс, без да показва раздразнение или да набляга на думата. Разбирате ли, трябваше да изчезна напълно. Да изчезна без следа, по начин, който би убедил масите, или поне онази малка част от тях, която проявяваше интерес към скромните ми приключения, че съм мъртъв. Оплакваха ли кончината ми в Лондон, след като научиха новината? Думите му накараха Джеймс да примигне. Той беше сигурен, че Холмс се шегува, докато не видя сериозното изражение на лицето му. Да, отвърна най-после той. Поне така чух. Холмс чакаше. Накрая рече. Историята на Уотсън за Райхенбах, онзи негов разказ, наречен последен случай, се появи в списание Странт само преди 3 месеца, през декември 1992. А мен ме интересува как реагираха при появата на новината 2 години по-рано. Джеймс потисна въздишката си. Не чета Странт, сподели той. Но ми казаха, че както когато за пръв път са научили новината за смъртта ви, така и през тази зима, след появата на разказа на доктор Уотсън, младите мъже в Лондон са носили черни нашивки на ръкавите. Джеймс наистина никога не би се зачел в евтините романчета, инцидентните научни статии и светската хроника, които се публикуваха на страниците на Странт. Но по-младите му приятели, Едмънд Гос и Джонатан Стърджис, ги четяха. И двамата бяха носили месеци наред черни нашивки на ръкавите си, жалеейки предполагаемата смърт на Холмс. Самият Джеймс намираше това за абсурдно.
Шерлок Холмс се усмихваше, дояждайки последните остатъци от шоколадовия си мус. Хенри Джеймс, все още ужасен от мисълта, че ако позволи на Холмс да води разговора, той отново ще го насочи към съдържанието на кутийката за NFE в джоба му, каза. Но защо пуснахте този лъжлив слух? Защо подведохте добрия си приятел доктор Уотсън и хилядите си верни почитатели, щом не съществува никаква мащабна престъпна конспирация, щом не ви преследва никакъв Наполеон на престъпния свят? Какъв е мотивът ви? Обикновена извратеност? Холмс остави лъжичката си на масата и впери поглед в писателя. Иска ми се да беше толкова просто, господин Джеймс. Не, реших, че трябва да изфабрикувам собствената си смърт и да изчезна съвсем, защото открих чрез собствените си логически разсъждения. Чрез индуктивните и дедуктивните методи, които ме превърнаха в най-прочутия детектив-консултант в света. Един толкова ужасяващ факт, че не само животът ми се промени необратимо, но и стигнах до онова място край Поньов, готов да сложа край на всичко. Какъв ще да е този единствен факт, който... Започна Хенри Джеймс, но бързо млъкна. Подобен въпрос щеше да е върховна проява на нахалство и лоши маниери. Холмс се усмихна напрегнато. Открих, господин Джеймс, рече той, навеждайки се напред, че не съм реална личност. Аз съм. Как би се изразил човек на литературата като вас? Аз съм, както неоспоримо сочат доказателствата, литературна конструкция. Творение на някой опръскан с мастило дръскач. Обикновен литературен герой. Глава 4. Хенри Джеймс беше убеден, че си има работа с луд човек. Нещо бе тласнало лицето Шерлок Холмс, ако това наистина беше онзи Шерлок Холмс, когато бе срещнал 4 години по-рано на градинското парти на госпожа О'Конър, отвъд границите на здравия разум. Но трябваше да признае истината, колкото и скандална да бе тя. Джеймс беше очарован от заблудата на Холмс, че е литературен герой и искаше да научи повече за нея. Хрумна му, че някой ден от това може да излезе страхотен разказ, чието главен герой може би ще бъде прочут писател, който също е започнал да вярва, че е един от собствените си герои. Холмс беше поръчал коняк, лош избор, помисли си Джеймс, след шампанското и късната вечеря, но сега и двамата мъже отпиваха от чашите си, докато писателят обмисляше как да зададе въпросите си. Внезапно на покритата тераса на кафенето, намираща се от другата страна на дансинга, до който седяха те, настъпи шумна суматоха. Десетки хора наскачаха на крака, мъжете се покланяха, неколци на ръкопляскаха. Това е кралят на Бохемия, рече Холмс. Хенри Джеймс се зачуди дали да не се съгласи с лудия, който седеше срещу него, но после реши да не го прави. Не съществува крал на Бохемия, господин Холмс, произнесе той с равен тон. Това е Уелският принц. Чух, че вечеря тук от време на време. Холмс, който вече не обръщаше никакво внимание на кралската особа в другия край на пълната зала, отпи от коняка си. Като че ли наистина не сте чели хрониките на Уотсън, публикувани в Странт, господин Джеймс? Преди Джеймс да успее да отговори, Холмс продължи. Един от първите му публикувани разкази за нашите приключения, ако Джон Уотсън наистина е хроникьор и автор на тези приключения, беше озаглавен скандал в Бохемия и разказваше за един неделикатен случай, бивша примадона на императорската Варшавска опера използва някаква снимка, за да изнуди прочут член на известно кралско семейство с неговите романтични прегрешения. Уотсън, както винаги дискретен, измисли краля на Бохемия в несръчен опит да прикрие истинската самоличност на кралската особа, която, разбира се, беше точно нашият уелски принц. Всъщност този скандал бе вторият път, когато измъквах принца от затруднение. Първия път ставаше въпрос за потенциален скандал, свързан с дълг при игра на карти. Холмс се усмихна на дръба на чашата. Естествено, не съществува и никаква императорска Варшавска опера. Уотсън просто добросъвестно се опитваше да прикрие Парижката опера. Вие компенсирате опитите на доктор Уотсън да бъде дискретен с изумителна недискретност, промърмори Джеймс. Аз съм мъртъв, каза Шерлок Холмс. За един мъртвец полза от дискретността няма. Джеймс извърна глава към Уелския принц, който беше заобиколен от раболепни контета, не спиращи да се смеят и да се кланят. Тъй като нито съм чел, нито съм чувал историята. Хрониката. На този скандал в Бохемия, рече тихо той, мога само да предполагам,
че вие сте успели да отнемете уличаващата фотография на принца от изнудващата го авантюристка. Успях. И то по изключително хитроумен начин, отвърна Холмс и се изсмя гръмко. Сред всеобщата глъч в пълния ресторант като че ли никой не го чу. А след това жената успя да ми я отнеме, като остави на нейно място свой портрет в рамка. С други думи, сте се провалили, рече Джеймс. Провалих се, призна Шерлок Холмс. Напълно. Безславно. Той отпи глътка от коняка си. В цялата ми кариера само шепа мъже са успявали да ме надхитрят, господин Джеймс. Но никога преди и след това не съм бил надхитрен от жена. Джеймс забеляза, че Холмс произнесе последната дума с глас, натежал от презрение. Това има ли общо с скорошното ви откритие, че не сте реална личност, господин Холмс? Високият мъж, който седеше на масата срещу Джеймс, потърка брадичката си. Предполагам, че всъщност трябва да ви помоля да се обръщате към мен с името си Герсон, но тази вечер ми е все едно. Не, господин Джеймс, старият случай с Уелския принц и неговата бивша любовница, нека гние в мир, няма нищо общо с причините, които ме накараха да осъзная, че не съм, както казахте по-рано, реален. Искате ли да чуете тези причини? Джеймс се поколеба само секунда-две. Да, отвърна той. Звезда, звезда, звезда. Холмс остави празната си чаша и отпусна ръце върху масата, сплитайки дългите си пръсти. Всичко започна, както често се случва с много неща в живота, с един обикновен домашен разговор, каза той. Онези, които са чели хрониките на доктор Уотсън в Странт, знаят, от някои биографични сведения, че през 1880 година добрият доктор е бил прехвърлен от 5-ти Нортъмбърландски мускетарски полк, тогава разпределен в Индия, в Бъркширския пехотен полк. На 27 юли същата година Уотсън е бил тежко ранен в битката при Мейонт. Седмици наред животът му висял на косъм, парчето олово, проникнало в плътта му, било куршум от джезайо, онези големи сачми, изстрелвани от дългите, тежки мускети, с които са въоръжени бунтовниците в Афганистан, и то нанесло доста сериозни вътрешни поражения. Но Уотсън оцелял въпреки жегата, мухите и примитивната полева медицинска помощ, продължи Холмс. През октомври 1881 година той бил изпратен обратно в Англия на борда на военния кораб Оронтес. Не мога да разбера как това доказва или опровергава. Започна Хенри Джеймс. Търпение, рече Холмс, вдигайки дългия си показалец, за да го накара да замълчи. Куршумът го лучил в рамото, продължи той. Много пъти, в турски бани и веднъж, когато се съблякохме, за да преплуваме река в едно от моите приключения. Виждах грозния белег. Но Уотсън нямаше други рани от войната. Хенри Джеймс чакаше. Келнерът се приближи и Холмс поръча черно-турско кафе за двамата. Но преди 5 години, помня деня през 1888 година, каза той, раната от джезайлския куршум в рамото на Уотсън внезапно се превърна в рана на крака, от която той се оплакваше дори в писанията си. Възможно ли е да е имало две такива рани? Попита Джеймс. Една в рамото на клетия човек и втора в крака му. Може да е получил второто нараняване в Лондон, по време на някоя от вашите приключения. Втора рана от афганистански джезайлски куршум. Изсмя се Холмс. Изстрелян по Уотсън в Лондон. Без аз да знам, това е твърде неправдоподобно, господин Джеймс. И към тази неправдоподобност трябва да прибавим двата простички факта, че Уотсън никога не е бил раняван и по него никога не са стреляли в никоя от нашите приключения, които е описал и... Най-вече това привлече вниманието ми. Че първоначалната рана в рамото, която съм виждал, ужасяващата паяжина от белези и моравосинкавата входна рана, просто изчезнаха, щом Уотсън започна да говори и да пише за раната в крака му. Определено много странно, каза Джеймс. Той се зачуди как да постъпи, ако тази странна личност, Холмс Сигерсон, която почти сигурно беше избягал пациент от някоя охранявана лудница, внезапно започне да буйства. Не трябва да пропускаме и съпругите на доктор Уотсън, рече Холмс. Джеймс повдигна вежда при този нелогичен извод. Той има твърде много жени, промълви Холмс. Значи доктор Уотсън е двуженец. Не, не, засмя се Холмс. Кафето им пристигна. Беше твърде горчиво за вкуса на Джеймс, но лудият като че ли му се наслаждаваше.
Те просто идват и си отиват, сякаш изведнъж се появяват и изчезват, най-вече в зависимост от това дали, за нуждите на писателя, Уотсън ще трябва да живее с мен в нашия апартамент на Бейкър Стрийт 221Б, или не. Имената им непрекъснато се променят на произволен принцип, господин Джеймс. Сега е Констанс. После е Мери. После изобщо няма име. След това отново е Мери. Съпругите имат навика да умират, каза Джеймс. Така е, слава богу, кимна Холмс. Но в реалността обикновено нещо ни предупреждава за това, някаква болест, и, ако не оздравее, следва определен период на скърбене за вдовеца. Уотсън, горкият, просто се мести отново при мен и приключенията ни продължават. Между тези въображаеми съпруги, имам предвид. Хенри Джеймс се прокашля, но не измисли какво да отговори на това. Освен това съществуват и някои странности, свързани с самото ни жилище, не спираше Холмс, който изобщо не забелязваше очевидното отекчение на събеседника си. Заживях, двамата с Уотсън заживяхме, на Бейкър Стрийт 221 малко след като се запознахме през 1881. И къде е тук парадоксът? Попита Джеймс. Когато тези мои съмнения се появиха и умножиха през зимата и пролетта на 90-та и 91-та година, рече съвсем тихо Холмс, отидох в кантората на градския земемер и прегледах последните карти на нашия квартал. От 1891 година, т.е. цели 10 години след първоначалното ни нанасяне на 221Б, къщите и останалите сгради на Бейкър Стрийт свършват на номер 85. Невероятно, промърмори Джеймс. Но най-вече. Продължи Холмс, сякаш изобщо не беше разбрал, че Джеймс е казал нещо, точно онази. Неяснота, липсата на ежедневни детайли, празнотата. В периодите между отделните ми случаи, ме накара най-силно да се съмнявам в съществуването ми извън някакво белетристично повествование. Сякаш съм жив. Наистина. Само докато разследвам някой случай. Възможно ли е причина за това да се окаже вашата? Хе-ме. Склонност към злоупотреба с определени наркотици? Холмс се засмя и остави чашата си с кафе на масата. Значи все пак четете приключенията ми в Странт. Съвсем не, каза Джеймс. Но както вече споменах, някои по-млади мои приятели го правят. Спомням си коментарите им за това, че често сте си инжектирали. Кокаин, нали? Джеймс добре си спомняше интереса на Едмънд Гос към зависимостта на Холмс от наркотика. Това го беше накарало да заподозре, че самият Гос не е пропуснал да си го инжектира. Само 7% разтвор, засмя се Холмс. Доста слабичък по скалата на всеки консуматор на опиум. Но след смъртта ми на 24 април 1891 година, аз успешно се излекувах от тази моя страст. Много добре, каза Джеймс. Как успяхте да го направите? Чрез замяната му с много по-безвредна субстанция, наречена морфин, отвърна Шерлок Холмс. И през последните седмици дори успях да открия още по-чудотворен и безвреден заместител, дестилиран от самия господин Байер, нашия германски приятел, който създаде аспирина, с толкова ниска степен на пристрастяване и липса на странични ефекти, че господин Байер и онези, които го използват, го кръстиха на героичните му качества 5. И как точно? Попита Джеймс. Нарекоха го хероин, отвърна Шерлок Холмс, и аз очаквам да се здобия с по-големи. И далеч не толкова скъпи. Количество от него в Америка, където двамата с вас отиваме следващата седмица. Морфин може да се намери в излишък по улиците на Съединените щати, в много по-големи количества, отколкото в Англия, тъй като много от десетките хиляди ранени войници продължават да го използват вече 30 години след края на тяхната гражданска война. Джеймс гледаше опулено високия мъж. Отиваме в Америка. Ние. Заминаваме за Марсилия, за да хванем парахода, който ще отпътува за Америка рано сутринта, каза Холмс. Преди 7 години в тяхната столица беше извършено убийство, което съм длъжен да разреша, и е във ваша полза, огромна полза, драги ми Джеймс, да ме придружите. Не бих могъл с чиста съвест да ви изоставя в Париж, докато се намирате в такова меланхолично и вероятно само разрушително състояние. Освен това, ще ви хареса? Играта е започнала и ни призовава да участваме в нея с същите увереност и неизбежност, с които следващият ви разказ или роман призовава творческата ви душа и писателското ви перо.
Холмс махна на келнера да му донесе сметката и плати, докато Джеймс продължаваше да седи с окрукорени очи и зяпнала уста. Глава 5. През следващите 10 дни, докато прекосяваха Атлантика от Франция до Ню Йорк, а след това и във влака до Вашингтон, Хенри Джеймс се чувстваше като в сън. Не, не точно като в сън, неговите сънища се отличаваха с конкретност, пъстрота и яркост, а по-скоро като в мъгла. Една възхитителна и опасна, носеща се по течението мъгла. Отплаваха от Марсилия на борда на старичкия френски лайнер Париж. Джеймс си спомни, че бе пътувал с него 12 години по-рано, последния път, когато беше посетил Америка, в периода, когато първо майка му, а след това и баща му починаха. Шерлок Холмс отказа да пътуват с по-модерен английски кораб, защото това би означавало по пътя да спрат някъде в Англия. Париж спря само за кратко в Дъблин, а Холмс отказваше да стъпи в Англия, докато, както се изрази той, не получеше пълно удовлетворение. Той не уточни какво точно трябваше да бъде удовлетворено, но Джеймс предположи, че е свързано с темата за реалното и белетристичното съществуване на частния детектив. През последните 10 дни преди пристигането им в Нью-Йорк проведоха 5 изумителни разговора, откровения всъщност, и Джеймс трябваше да ги осмисли не само по съдържание, но и в контекста на мястото, където бяха проведени. Първият беше пред хотела му на Рюди Лапе след късната им вечеря в нощта, когато се бяха срещнали. Абсурдно е, разбира се, дори да се помисли, че мога, или че бих пожелал, да отида в Америка точно сега, бе казал Джеймс, стиснал чадъра си като оръжие с двете си ръце. А трябва, заяви спокойно Холмс. Случаят ми зависи от това. Случаят. Повтори Хенри Джеймс. Смятах, че сте се отказали да бъдете частен детектив, когато сте фалшифицирали смъртта си преди 2 години. Съвсем не, рече Холмс. Дори като Ян Сигерсон проведох няколко разследвания в Турция, Индия и на други места. Но те бяха за брат ми Майкрофт, за Уайтхол и за Англия. Сега установявам, че отново трябва да поема частен случай. Да разкрия една загадка, която почти сигурно няма нищо общо с политиката. Джеймс продължи да стиска сгънатия чадър пред гърдите си като оръжие. Дъждът беше спрял. Нека позная, каза той. В отсъствието на доктор Уотсън вие се нуждаете от мен, за да пиша хроника на приключенията ви. Да бъда вашият Бозуел 6. Громогласният смях на Шерлок Холмс отекна в стените на съседните сгради. Не, съвсем не, господин Джеймс. Ролята на Бозуел не би ви подхождала в никакъв случай, особено пък в записването на подробностите от някаква загадка. Джеймс леко се засегна от думите му. Той се смяташе за способен да напише всякаква история, стига темата или стилът и да не са под достоинството му. А като младеж беше написал и няколко такива срещу заплащане. Имам предвид, продължи Холмс, че макар да не съм имал удоволствието да прочета някои от романите или по-кратките ви произведения, господин Джеймс, мнозина от литературно образованите ми познати, включително самият Уотсън, са ги чели. И от онова, което са ми разказвали, вашето описание на най-вълнуващите приключения, които бихме могли да преживеем в Америка, ще включва красива млада американка като главна героиня, ще се появяват най-разнообразни благородници и благороднички, неразбираеми диалози ще се редуват с объркани описания и няма да се случи нищо вълнуващо, освен някои каламбури или че ще закъснеят с поднасянето на чая. Джеймс се зачуди дали не трябва да се засегне или да реагира обидено, но реши, че не. Общо взето, му беше забавно. В такъв случай не виждам защо ви е нужно присъствието ми на Дон Кихотовския ви излет в Америка, който възнамерявате да предприемете, сър. Ах, но аз наистина се нуждая от вас, господин Джеймс, каза Холмс. Нужен сте ми като поръчител, за информация, като американска връзка, за, как го нарекохте по-рано. За прикритие и за компания. Ще бъда в чужда страна и за да разкрия загадката, ще ми е нужна вашата помощ. Искате ли да научите какви са причините за това? Джеймс не каза нищо. Мислите му вече се бяха отклонили от самоубийството в Сена и се бяха насочили към мекото легло в хотелската му стая, която се намираше на 20-ти крачки и едно изкачване с асансьор от мястото, на което стоеше в момента. През март 1891 година,
преди почти точно 2 години, продължи Холмс, който или не забелязваше, или не се интересуваше от твърде очебийната липса на интерес от Джеймс, ергенската ми квартира на Бейкър Стрийт 221 посети един вероятен бъдещ клиент. Изпадналият в беда джентълмен беше американец, поводът на посещението му бе убийство в американската столица и името му беше Едуард Хупър. Той ми показа $3000, които бе готов да ми плати, ако отида с него в Америка и разкрия загадката на смъртта на сестра му. Приех само $1, като предварителен хонорар, но се наложи да изчакам 3 години, преди да започна да работя по загадката. Не, аз нито познавам, нито съм чувал за... Започна Джеймс, но млъкна внезапно. Мисля, че познавате сестрата на господин Едуард Хупър, Мериан Хупър Адамс, каза Холмс. Кловър. Хенри Джеймс произнесе думата толкова тихо, че сам едва успя да чуе двете срички. Кловър Адамс. Още от малка всички наричаха Мериан Хупър Кловър 7. Отиваше й. Значи я познавате добре, притисна го Холмс. Бях приятел с Хенри Адамс. Дълги години, отвърна Джеймс. Искаше му се по някакъв начин да се насили да не говори за това, но тази нощ се намираше под влиянието на някакъв странен импулс, който го тласкаше да разкрива всички тайни, които обикновено бе готов да пази с цената на живота си. Освен това бях близък и с Кловър Адамс, до толкова, колкото някой би могъл да бъде близък с една толкова интелигентна, но непредсказуема и често изпадаща в меланхолия жена. Гостувах им последния път, когато бях в Америка, в началото на 80-те. Тогава значи са ви известни обявените обстоятелства около смъртта й, каза Холмс. Джеймс си помисли, че забелязва странни проблясъци в очите на детектива, но може би това беше просто отражение от една от газените лампи, които все още осветяваха тази част от Рюди Лапе. Смъртта й беше причинена от самоубийство, отвърна Джеймс малко по-рязко, отколкото бе възнамерявал. От собствената й ръка. Преди около 7,5 години. Тази история е минало за всички, освен за най-близките й хора, сред които съпругът и Хенри и скъпите й приятели, сред които фигурирам аз. На 6 декември 1885 година, рече тихо Холмс. Датата е част от загадката, представена ми от нейния брат господин Едуард Хупър. Джеймс се накани да каже, че всъщност никога не е имал удоволствието да се запознае с брата на Кловър Едуард, че Кловър и Хенри винаги са го споменавали като нет, но неочаквано чу собствения си глас, който шибаше с думите като скъмшик. Починала в резултат от нещастно самоубийство, господин Холмс. Всички се съгласиха с това. Съпругът и Хенри. Моят приятел и съсед на Адамсови, господин Джон Хей. Лекарът. Полицията. Пресата. Всички се съгласиха, че тя сама е сложила край на живота си. Разбирате ли, тя беше меланхолична натура. Всички ние, които познавахме и обичахме Кловър Адамс, бяхме наясно с това. Склонността към меланхолия, и дори самоубийство, се среща често у семейство Хупър. А тя се беше потопила в дълбока, може би неизлечима печал заради баща си, който бе починал по-рано същата година. Кловър беше много близка с баща си, разбирате ли, и като че ли нищо, сторено от Хенри Адамс или който и да е друг в онези месеци след смъртта на господин Хупър, не можеше да струши железните окови на чувството за загуба и меланхолия, които се бяха сгъстили около горката Кловър. Джеймс замълча. Почти се беше задъхал от енергичните усилия, които бе вложил в кратката си реч. Чувстваше се като пълен глупак, че беше изрекал толкова много неща. Холмс бръкна във вътрешния джоб на сакото си от туит и извади нещо, което приличаше на малка бяла картичка. Въпреки нежеланието си, Джеймс пусна едната си ръка от чадъра и взе предложената картичка. Приличаше му на дамска визитка, макар да бе издържана изцяло в бяло, за разлика от модните в Англия и Америка цветни картички, и единствената й украса бе едва доловима бяла щампа по краищата. В горния край, върху бялата щампа, бяха гравирани 5 сърца. 4 от тях имаха син цвят, сякаш бяха отцветени набързо с цветен молив или креда. 5-то сърце бе оставено безцветно. Хенри Джеймс веднага разбра какво означават сърцата. Но нямаше никаква представа за смисъла на неотцветеното сърце и на изречението, което като че ли беше напечатано на машина отдолу. Тя беше убита.
когато потърси помощта ми преди 2 години, Едуард Хупър, братът на Кловър, каза, че след първата годишнина от странната смърт на сестра му през 1886 година започнал да получава по една такава картичка на всеки 6 декември. На всяка годишнина от смъртта й, каза Холмс. И аз забелязах, господин Джеймс, че вие веднага се досетихте за значението на 5-те гравирани сърца. Господин Хупър ми разказа, че 4-мата живи членове на 5-те сърца също получавали всяка година същата картичка. Включително, заяви убедено той, и господин Хенри Адамс, макар че той никога не е говорил с останалите за това. Нет, Хупър не беше член на 5-те сърца, промълви вцепенено Джеймс. Холмс кимна. Така е. И той смяташе, че е единственият извън клуба, който ежегодно е получавал това послание. Но, разбира се, нямаше как да е сигурен в това. Кловър Адамс отне живота си със собствената си ръка, повтори Хенри Джеймс. И това не касае никого, освен съпруга й, а Хенри Адамс не говори за това време или за тази случка. Самият той едва не умря от мъка след стореното от нея. Ами подозренията на брати? Попита Холмс. Напълно неоправдани, отвърна Джеймс. Тези картички. Ако наистина някой ги изпраща, са просто проява на нечие болно и извратено чувство за хумор. Както вече казах, меланхолията и може би някакво усещане за преследване се среща често у семейство Хупър. Не съм имал честта да се познавам с господин Едуард Хупър, споменавали са го винаги като нет, но съм сигурен, че и преди и сега той греши за това. Господин Едуард Хупър е мъртъв, каза Шерлок Холмс. Мъртъв. Думата едва се чу сред нощните звуци на преминаващи карета и пешеходци по оживената парижка Рю дю Лапе. Той се опита да се самоубие миналия декември, в деня след 6 декември, когато отбелязваха поредната годишнина от тъй нареченото самоубийство на сестра му, като се хвърли от прозореца на третия етаж в дома му на Бийкън Стрит в Бостън, каза Шерлок Холмс. Оживя, макар и тежко ранен, и беше откаран в бостънската лудница. Хупър като че ли успя да се възстанови и умствено, и физически, но преди 2 седмици бе повелен от пневмония. Болестта го отнесе. Какъв ужас, промърмори Джеймс. Хенри изобщо не ми е споменал за тези събития. Как е възможно вие, господин Холмс, да твърдите, че през последните 2 години сте се намирали в забутаните покрайнини на една обширна империя и същевременно да сте запознат с скорошните събития в Америка, а аз да не съм? Всеки истински англичанин сверява часовника си с Таймс, отвърна Шерлок Холмс. Джеймс примигна, дали от недоумение, или от отвращение при чуването на старата шега в подобен контекст. Може би искаше да даде израз и на двете. Четях лондонските вестници дори когато, както беше в Индия, пристигаха с седмици закъснение, поясни Холмс. Тук, в Париж, идват съвсем навреме. А изборът на американска преса тук, включително на бостънския вестник, в който прочетох за опита за самоубийство на Едуард Хупър и последвалата му кончина от пневмония, е наистина голям. Джеймс си пое накъсено въздух и погледна към примамливите светлини на хотела. Холмс направи крачка напред, привличайки отново вниманието на Джеймс. Сега разбирате защо смятам, че съм длъжен да изпълня обещанието, което дадох на Нет Хупър, да поема случая с смъртта на сестра му. Няма никакъв случай, повтори Джеймс. Има само едно трагично самоубийство от преди 7 години. Случаят, както мелодраматично го наричате, е приключен. Спомняте ли си причината за смъртта на госпожа Адамс? Попита Холмс. Хенри Джеймс знаеше, че сега е моментът да му обърне гръб, да се прибере в хотела си и никога повече да не разговаря с този луд човек. Но той не помръдна от мястото си. Една неделя, когато била оставена сама за няколко минути, погълната от своята меланхолия, Кловър изпила една доза от химикала, който използвала за проявяване на снимки, каза най-накрая Джеймс, който повече не можеше да търпи тягостното мълчание. В него се съдържал арсеник. Смъртта й била мигновена. Смъртта от този тип арсеник, калиев цианид, настъпва доста бързо, но едва ли е мигновена, рече Холмс със спокоен тон, сякаш обсъждаха разписанието на влаковете. Накрая би умряла от задушаване, но след няколко продължителни минути мъчителна агония. Джеймс вдигна ръка, сякаш искаше да се предпази от ужасните думи и образи. Кой е намерил тялото й? Продължи настоятелно Холмс. Съпруга ти. Хенри. Мисля, отвърна,
Почти заеквайки, Джеймс. Внезапно се почувства много объркан. Част от съществото му копнееше той отново да е сам, за да може да извърши онова, което бе планирал да извърши на терасата до Сена. Да. В полицейския доклад пише, че Хенри Адамс я е открил, на пода, в безсъзнание пред камината, потвърди Холмс. В познатия утринен час в неделя, 6 декември. Този час и ден говорят ли ви нещо, господин Джеймс? Не. Нищо. Освен. Да не би да имате предвид, че години наред, по това време всяка неделя, Кловър сядаше да пише писмо на баща си, особено по време на боледуването му. Холмс не отговори. Вместо това отново пристъпи напред и прошепна. Хенри Адамс казал на приятелите си, че никога не оставя съпругата си сама по това време в неделя, точно защото се страхувал, че меланхолията й ще надделее над здравия и разум. И въпреки това точно в неделя, на 6 декември, преди 7 години, тя била сама. Поне за няколко минути. Доколкото знам, Хенри отишъл при зъболекаря си, заради някакъв зъб, който му. Вие разпитвате ли ме, господин Холмс? Съвсем не, господин Джеймс. Обяснявам ви защо присъствието ви при това разследване е от изключителна важност. Никога не бих предал приятел, господин Холмс. Разбира се, че не, рече детективът. Но ако е било извършено убийство и никой не си е направил труда да го разследва, това няма ли да е акт на предателство както спрямо вашия приятел Хенри Адамс, така и спрямо някогашната ви приятелка Кловър Адамс? Не. Беше. Убийство, заяви Джеймс, заклевайки се мислено, че това ще е последният път, когато го казва. Кловър бе една от първите, дори, осмелявам се да заявя, най-добрата, американска жена фотограф за времето си. Фотографиите й бяха божествени. Неземни. Но точно тази неземност засилваше допълнително вродената й склонност към меланхолия. Точно в онзи зимен ден тази склонност сигурно е надделяла и Кловър е изпила лесно достъпните химикали от фотографската й лаборатория, смес, която сигурно е знаела, че съдържа арсеник. И кой е дал точно тези химикали за проявяване на снимки? Попита Холмс. Предполагам, че сама си ги е купила, сопна му се Джеймс. Ако отново хвърляте някаква сянка за вина върху моя добър и честен приятел Хенри Адамс. Холмс вдигна облечената си в рукавица ръка. Съвсем не. Случайно ми е известно, че един непознат е снабдявал госпожа Адамс с тези химикали. Братът на една нейна приятелка, някоя си госпожица Ребека Лорн, с която госпожа Адамс съвсем случайно се запознала във Вашингтон. Според полицейските доклади и материалите в пресата, които Нет Хупър ми даде преди 2 години, тази приятелка, госпожица Лорн, се е намирала там и е чакала Хенри Адамс да се върне от посещението си при зъболекара. Госпожица Лорн казала на господин Адамс, че се отбила да види госпожа Адамс и го попитала дали съпругата му ще я приеме. Господин Адамс отвърнал, че ще изтича на горния етаж, за да попита жена си дали приема гости и тогава открил тялото и на пода. Като че ли отново намеквате? Започна Джеймс, сбърчвайки вежди по най-застрашителния начин, който успя да сътвори. Обикновено по-меката версия на това смръщване успяваше да затвори устата и на най-самонадеяните или нахални събеседници. Но тази вечер не успя да го стори с Холмс. Нищо не намеквам, рече той. Просто ви обяснявам защо ние двамата трябва да хванем ранния експрес до Марсилия в 7:15 сутринта и утре вечер да сме на борда, на парахода за Ню Йорк. Няма никаква сила, способ, шантаж, стимул или какъвто и да е друг начин за убеждаване, в този живот или каквито и да е други негови вариации, който ще ви помогне да ме убедите да пътувам утре с вас до Марсилия, камо ли след това до Америка, господин Шерлок Холмс, каза Хенри Джеймс. Глава 6. Двамата мъже бяха сами в купето на вагона първа класа на експресния влак за Марсилия, което до някъде по-успокои Хенри Джеймс и през първите 3 часа от пътуването никой от двамата не заговори. Джеймс се преструваше, че чете роман. Холмс се беше скрил зад един вестник Таймс. Внезапно, без никакво предупреждение или встъпление, Холмс свали вестника и каза. И тогава имахте брада. Джеймс вдигна глава и се вторачи в него. Моля. Все някой ден щеше да свикне с внезапните смени на темата или коментарите, които изникваха от нищото, но не и днес. Не още. Преди 4 години, каза Холмс. Когато ни представиха на градинското парти на госпожата П. О'Конър. И тогава си бяхте пуснали дълга брада. Джеймс не отвърна нищо.
Носеше брада от гражданската война. Отчасти заради нея ви разпознах в тъмното край сена, каза Холмс и се върна към вестника си. Най-накрая Джеймс откри начин да подразни своя дразнещ спътник и каза. Човек би си помислил, че най-прочутият частен детектив в света ще разчита на повече отличителни белези за разпознаване на човек от една обикновена брада. Холмс се засмя. Разбира се. Интересуват ме характерните черти на лицето на човека, не лицевото окосмяване. Аз лично съм нещо като експерт по ушите. Дори не си спомняте, че сме се запознавали, каза Джеймс, игнорирайки абсурдния коментар за ушите. Не е вярно, сър, засмя се Холмс. Спомням си, че когато узнах, че на градинското парти ще присъства и американецът господин Джеймс, се надявах да видя Брадви, психолога, с когото исках да обсъдя някои теми. През 88-ма Уилям още не беше публикувал своите принципи на психологията, измърмори Джеймс. Беше, във всяко отношение, непознат на света. Как е възможно да сте знали, че искате да разговаряте с него? Паметта ви подвежда, господин Холмс. Ни най-малко, подсмихна се детективът. Мои приятели от Америка, приятели, които до някъде споделят ексцентричното ми призвание, ми изпратиха копия от различни разработки по психология на по-големия ви брат години преди да се появи книгата му. Но основната причина, която отвлече вниманието ми от вас, беше, че точно в онзи момент наблюдавах как моят заподозрян, крадец на бижута, си упражнява занаята. Заловихме го, както би казал Уотсън, с червено по ръцете. Макар че трябва да призная, че така и не разбрах откъде идва тази глупава фраза, с червено по ръцете 8. Снощи казахте, че е някакъв обикновен прислужник, рече Джеймс, навеждайки отново поглед към иероглифите в книгата, която лежеше в скута му. Беше твърде разстроен, за да чете, което му се случваше твърде рядко. Обикновен прислужник, който е бил в доста близки отношения с вашата леди Узли, отбеляза Холмс. Джеймс едва не изпусна книгата си. Един от прислужниците на лорд и леди Узли е бил отговорен за кражбите на бижута. Извика той. Невъзможно. Абсурд. Съвсем не, отвърна Холмс. Лорд Узли ми плати, за да разкрие поредица от престъпления, извършени в красивите извънградски къщи на приятелите му, но не беше необходимо да идва при мен. И един средно компетентен селски полицай щеше да успее да разкрие това обикновено престъпление. Само часове, след като се захванах с случая, вече знаех кой е извършителят, или бях стеснил кръга за подозрени до съвсем малка групичка, която включваше очевидния виновник. Разбирате ли, кражбите бяха започнали в различни благороднически английски имения в Ирландия. Всъщност, във всички големи имения, с изключение на дома на лорд Узли и на неколци на английски аристократи, които бяха изгубили благоволението на лорд и леди Узли. Хенри Джеймс се накани отново да възрази, както заради някои свои лични съображения, така и поради определени логически несъответствия, но не успя да намери подходящите думи. Главатарят на крадците се казваше Гърмонт, продължи Холмс. Робърт Джейкъб Гърмонт. Застаряващ капрал, който е служил като ординарец и дори камериер на генерала, на лорд Узли, в различни военни кампании, както и в ирландските военни лагери, и в имението на лорд Узли на този зелен остров. Човек би казал, че капрал Гърмонт не прилича на крадец на бижута, той има издължена физиономия, която напомня муцуната на Басет, и също такива блестящи, тъжни и нежни очи, но ако прегледа регистрите на кражбите, които са били извършени през годините в гарнизоните под командването на лорд Узли в Ирландия, както и в домовете на приятелите на лорда в Ирландия, а след това и в Англия, по време на многобройните му посещения заедно с леди Узли у дома, самоличността на мозъка, макар че според мен е твърде пресилено да го наричам така, зад този обръч от крадци на бижута веднага става очевидна дори и за онези, които нямат дедуктивен ум. В момента, в който двамата с вас се срещнахме на градинското парти, господин Джеймс, аз тайно наблюдавах как капрал Гърмонт извършва поредната кражба. Действаше изключително ловко. Джеймс почувства как се изчервява. През годините беше опознал неколцина от прислужниците на лорд и леди Узли, повечето от които бяха бивши войници, служили при генерала, но Гърмонт бе назначен за негов личен прислужник по време на единственото за сега посещение на Джеймс в имението на лорд Узли в Ирландия. Джеймс бе изпитвал странна привързаност към говорещия с тих глас камериер с тъжни очи.
Звезда. Джеймс изобщо не бе доволен, че двамата с Холмс трябваше да делят една каюта на борда на Париж, въпреки че тя беше първа класа и задоволяваше всичките им нужди. Холмс му беше обяснил, че са пристигнали малко преди отплаването на кораба и само отказването от една предварителна резервация им е позволило да си вземат тази двуместна каюта. Или може би, беше добавил той, бихте предпочели да пътувате в трета класа. Което, както знам от предишен опит, си има своето особено очарование. Не желая да пътувам с този кораб. С който и да е кораб. Въобще, беше отговорът на Джеймс. Но с изключение на часовете, в които спяха, двамата рядко се виждаха. Холмс никога не слизаше за закуска, рядко го виждаха да опитва от доста добрата Petit Déjeuner 9 в сутрешната зала за хранене, никога не го зърваха на обяд и само понякога заемаше определеното си място на капитанската маса, където всяка вечер, облечен в черен смокинг и вратовръзка, Джеймс се опитваше да води разговор с френски аристократи, немски предприемачи, белобрадия капитан на кораба, който като че ли се интересуваше най-вече от храната си и единствената англичанка на масата, една почти изкофяла вдовица, която настояваше да го нарича господин Джейн. Джеймс прекарваше колкото се може повече от времето си или в разглеждане на скромната корабна библиотека, в която нямаше нито една от книгите му, дори в превод, или в разходки поне чак толкова просторната палуба, или в слушане на някой импровизиран рецитал на пиано или малките концерти, организирани за развлечение на пътниците. Но два пъти Хенри Джеймс успя случайно да хване Шерлок Холмс в изключително лични и смущаващи моменти. Първия път изненада Холмс, който дори тогава не показа нито изненада, нито притеснение, точно след закуска, когато Джеймс се връщаше в общата им каюта, за да се преоблече. Холмс лежеше на леглото си, все още в нощната си риза, бицепсът на лявата му ръка беше пристегнат с някаква каишка и той тъкмо изваждаше иглата на спринцовка от сгъвката на лакътя си. На нощната масичка, която двамата деляха и на която Джеймс оставяше книгата си, когато дойдеше време да угасят лампата, имаше шишенце с тъмна течност, която той предположи, че е морфин. Хенри Джеймс не беше наясно как се приема наркотикът и какъв е ефектът от него. Беше наблюдавал как сестра му Алис се потапя в златистото му сияние, далеч от всичко човешко, включително собствената й природа, месеци наред преди смъртта й. Лекарът на Алис дори беше инструктирал Катрин Лоринг как да й бие инжекциите с точното количество морфин, ако няма кой друг да го направи. На Джеймс никога не му се беше налагало да бие инжекция на умиращата си сестра, но в случай на необходимост беше готов да го направи. Предишната година, в последните месеци на Алис, приемът на морфин се допълваше и от хипнотични сеанси в опит да се облегчи непрестанната й болка. Но Хенри Джеймс не знаеше Шерлок Холмс да страда от някаква физическа болка. Той просто беше пристрастен към морфина, след като години наред си бе инжектирал кокаин. Освен това беше изявил нетърпението си да използва и новия героичен наркотик на господин Байер, след като се намираше толкова лесно в Съединените щати. Холмс не се смути ни най-малко, той просто погледна към Джеймс изпод натежалите си клепачи, спокойно прибра шишенцето, спринцовката и останалите прибори в малкото кожено куфърче, което Джеймс го беше виждал да носи, предполагайки, че вътре държи принадлежностите си за бръснене, и му се усмихна сънено. Изпълнен с отвращение и без да полага усилия да прикрие реакцията си, Джеймс се завъртя на пети и излезе от стаята, без да се преоблече. Звезда. Другият болезнено личен момент настъпи, когато късно в четвъртата нощ от пътуването им от Дъблин Джеймс влезе в каютата, след като предварително почука и откри Холмс да стои гол пред шкафчето с умивалника и малкото огледало на стената. Детективът отново не показа ни най-малко смущение и не побърза да си облече нощната риза, въпреки очевидното неудобство на спътника му. Хенри Джеймс беше виждал и преди голи възрастни мъже. Изпитваше сложни чувства при вида на голото мъжко тяло, но първата му мисъл беше за смъртта. Като малък, когато тък му беше проходил, Хенри Джеймс вървеше по петите на по-възрастния си брат Уилям, по-голям само с една година от него. Хенри не можеше и не изпитваше желание да го следва в буйните години на дворни игри, но по-късно, когато Уилям реши да стане художник, Хенри реши, че също иска да стане художник. При всеки удобен случай отиваше заедно с Уилям на часовете по рисуване, за които бе платил баща им. Един ден Джеймс влезе в студиото в Нюпорт и откри,
че братовчедът му Сирак Газбаркър позира гол в часа по рисуване от натура. Разтърсен до мозъка на костите си от красотата на червенокосия си братовчет, бледността на кожата му, уязвимостта на отпуснатия пенис, зърната на гърдите му, които изпъкваха в женствено розово над бялата кожа, Джеймс се престори, че изпитва единствено професионален интерес на художник, оглеждайки намръщено рисунките на Уилям и останалите, сякаш се канеше да грабне лист хартия и с няколко штриха да улови неописуемата красота на голотата. Но най-вече младият Хенри Джеймс, у който бъдещият писател надделя над всякакви сексуални усещания, беше очарован от собствената си многопластова и развълнувана реакция при вида на хладнокръвно изложеното на показ тяло на братовчет му. Младият Газбаркър беше първият от най-близките му роднини и приятели, който загина в гражданската война, покосен от куршума на някой конфедерат във Вирджиния. Години след това Хенри Джеймс не можеше да си спомни за разтърсващото възхищение при първия му сблъсък с голо мъжко тяло, без да си мисли, че точно това тяло, медно-червените пубисни косми на газ, вените на мускулестите му ръце, необичайната сила на бледите му бедра, лежи и гние в глинестата почва на някое неизвестно поле в Вирджиния. След като най-малкият брат на Хенри Джеймс, Уилки, беше тежко ранен по време на зле планираното, катастрофално нападение на 54-ти Масачузетски негърски полк над Форт Уагнер в Южна Каролина, той беше докаран вкъщи в толкова ужасно състояние, открит сред умиращите в полевата болница в Южна Каролина и спасен по чиста случайност от семейния им приятел Кабът Ръсъл, който търсил изчезналия си убит син на бойното поле, че трябваше да го оставят седмици наред да лежи на мръсната си носилка в коридора до вратата. Джеймс присъстваше винаги, когато майка му или баща му къпеха най-малкото си осъкатено дете, и гледката на голото тяло на Уилки представляваше съвсем различен тип откровение за младия Хенри Джеймс младши. Ужасната рана на гърба, от която конфедератският куршум все още не беше изваден, и противната рана на крака, бяха я оперирали набързо на кораба, откарал Уилки на север, за да извадят куршума, в която се забелязваха едновременно признаци на разлагане и ранни наченки на гангрена. Първия път, когато Хенри бе видял брат си гол върху носилката, преобръщан и докосван толкова предпазливо от майка му, след като миризливата униформа на Уилки беше разрязана и свалена от тялото му, той се беше изумил колко уязвимо е мъжкото тяло от метал, огън, острие, болест. В много случаи, особено когато го обръщаха, сред писъци, по корем, за да могат да измият гърба и краката му, при което се виждаха и двете му рани, Уилки Джеймс приличаше повече на едноседмичен труп, отколкото на жив човек. Отколкото на брат му. После дойде другият Холмс, който Джеймс беше виждал гол. Към края на войната приятелят от детинство на Джеймс, по-голям само с 2 години от Хенри, но сега състарен с десетилетия от преживяванията си през войната, Оливър Уендъл Холмс младши, му беше дошъл на гости в Бостън, а след това го придружи и до Северен Конуей, където живееха братовчетката на Джеймс Мини Темпъл и сестрите й. През първата нощ от гостуването им там другият Холмс и младият Джеймс бяха принудени да споделят една абсурдно спартанска стая с единично хлътнало легло. Преди на следващия ден да си наемат по-подходящо жилище, и Джеймс, облечен в пижама и пъхнат под завивките, беше видял Оливър Уендъл Холмс младши да стои гол пред умивалника и огледалото по същия начин, както Шерлок Холмс стоеше онази нощ на борда на Париж някъде сред Северния Атлантик. Младият Джеймс отново се беше възхитил на красотата на слабото и мускулесто мъжко тяло, докато Оливър Уендъл Холмс младши бе стоял под светлината на лампата и отново усети присъствието на очевидната връзка с смъртта. Паяжина от ужасни белези покриваше гърба, страните и бедрото на Оливър. Онзи Холмс, Джеймсовият Холмс, също беше получил тежки наранявания във войната и ужасно се гордееше, че десетилетия след това щеше да може да говори за тях с подробности, каквито обикновено не се споменават пред дамите. И през всичките тези десетилетия онзи другият Холмс, който накрая стана прочут съдия, държеше да пази в своя гардероб разкъсаната си и окървавена юнионистка униформа, която все още миришеше на барут, кръв и мръсотия, точно като носилката, одеялото и разрязаната униформа на Уилки. Когато със също толкова известните му и богати приятели се събираха на разговори пора, той я вадеше и им показваше отдавна засъхналата кръв и назъбените дупки, съвпадащи с назъбените дупки в паяжината от белези, която Джеймс бе съзрял на голото тяло на приятеля му от детинство.
За Джеймс това бе не само пореден поглед към красотата на голото мъжко тяло, но и към уродливите графити на смъртта, която е проявила претенции към това тяло. Затова, макар и потресен, Хенри Джеймс не се изненада, когато на слабата светлина на лампата видя, че господин Шерлок Холмс, по-слаб дори отколкото беше 15 години по-младият Оливер Уендъл Холмс младши, също има белези по гърба. Те изглеждаха също толкова пресни, колкото раните от куршуми, които Джеймс бе видял в плътта на Уилки и Оливер, но тези белези се разпростираха навън, сякаш бяха оставени от къмшика на някой самобичуващ се фанатик. «Извинете ме», каза Джеймс, без да помръдва от прага на каютата. «Аз не». Той не знаеше какво не е, затова млъкна. Холмс се обърна и го погледна. По бледите му гърди имаше още белези. Джеймс успя да забележи, че въпреки изключителната мършавост на високия мъж, хълбоците му бяха хлътнали така, както на някои състезатели по бягане или спортисти, господин Шерлок Холмс, чиято кожа беше почти толкова бяла, колкото и на Гас Баркър, братовчеда на Джеймс, представляваше маса от изопнати мускули, които като че ли само чакаха да бъдат раздвижени и използвани при някакви спешни обстоятелства. «Извинете ме», повтори отново Джеймс и излезе заднишком през вратата. Онази нощ остана в салона на първа класа, пушейки и разглеждайки всякакви списания, докато не реши, че Холмс отдавна ще си е легнал и заспал, преди самият той да се върне в каютата. Звезда, звезда, звезда. Париж пристигна в пристанището на Нью-Йорк в късния следобед, когато силуетът на най-старата част на града беше озарен от залязващото слънце. Повечето от трансатлантическите лайнери, с които Джеймс бе пътувал от Европа през годините, ако плаваха до Нью-Йорк, пристигаха рано сутринта. Той осъзна, че това късно пристигане беше не само по-приятно от естетическа гледна точка, макар че Джеймс вече не понасяше естетиката на Нью-Йорк, но и като че ли по-подходящо за тайната им мисия. Холмс се беше появил непоканен до релинга, където Джеймс се бе облегнал и наблюдаваше суетящите се влекачи и суматохата на пристанищния трафик, слушаше подвикванията, камбаните и сирените на едно от най-оживените пристанища в света. «Интересен град, нали?» попита Холмс. Да, бе единственият отговор на Джеймс. Когато 10 години по-рано, през 1883, беше напуснал Нью-Йорк, той се бе заклел никога повече да не се връща тук. След пристигането си в Кенсингтън беше описал в есета своите американски и нью-йоркски впечатления. Джеймс отбелязваше, че самият град, където бяха преминали годините на щастливото му детство в дома им близо до Вашингтон Скуер Парк, се беше променил неузнаваемо. Между 40-те и 80-те години на века, казваше той, Нью-Йорк се бе превърнал в град на емигранти и странници. Благовъзпитаността и стабилността на годините, прекарани в полупровинциалния, но с приятен градски дух Вашингтон Скуер, бяха заменени от тълпи странно миришещи и изглеждащи чужденци. В един момент Джеймс дори беше сравнил евреите в гетата им в Долен Ист Сайд с плъхове и други вредители, които пъплят в краката на обърканите и числено превъзхождани техни англосаксонски предшественици, но същевременно се възхищаваше на това, че тези имигранти издаваха повече ежедневници на иврит, отколкото излизаха на английски, че бяха построили верига от еврейски театри, които вечер развличаха, макар и по варварски и дебелашки начин, повече хора, отколкото театрите на Бродуей, че евреите, и италианците, и останалите низши слоеве от имигранти, включително повечето ирландци, впити като пиявици в гордата американска мечта, споделена от толкова много местни жители, си бяха устроили ниша в новия Нью-Йорк, от която, беше сигурен Хенри Джеймс, никога нямаше да бъдат изместени. Това го караше да се чувства като чужденец в собствената си страна, в своя собствен град, и не спираше да се връща към тази тема в есетата си. Не спомена нищо за това сега, докато двамата с Холмс мълчаливо наблюдаваха последните приготовления за приближаването на стария лайнер към мястото му до кея край оживените докове. Сигурно искате да научите откъде знаех в онази нощ край Сена, че носите със себе си прахта на сестра си Алис, рече съвсем тихо Холмс. Пътниците вече се бутаха и си проправяха път с умруци, опитвайки се да се облегнат на дългия парапет, но двамата мъже като че ли се намираха в мехурото самотение. «Нищо подобно не искам да науча», отвърна Джеймс също толкова тихо, но много по-напрегнато. «Вашите безумни и неточни предположения не ме интересуват, господин Холмс».
Прекарах в онази тъмнина много повече време от вас, продължи Холмс, оглеждайки заобикалящите ги кораби, противопожарните катери, гребните лодки и хаотичното оживление, и очите ми бяха привикнали много повече от вашите с тъмното. Видях как няколко пъти извадихте малката кутийка от слонова кост. Държахте я по начин, който може почти да бъде определен като набожен, прибирахте я в джоба си, а после я вадехте отново. Знаех, че е кутийка за емфие от слонова кост, само тя може да сияе така при недостатъчна светлина, и освен това веднага разбрах, че не смъркате емфие. Навиците ми изобщо не са ви познати, сър. Гласът на Джеймс едва ли можеше да прозвучи по-студено или да изрази по по-презрителен начин нежеланието си да участва в този разговор. Но тъй като зад тях се беше събрала голяма тълпа, той не можеше просто да се обърне и да си тръгне. Вместо това извърна главата си настрани. Разбира се, че са, рече Холмс. Всеки, който смърка енфие, дори рядко, има издайнически никотинови петна по палеца и показалеца си. Вие нямате. Освен това човек, който използва кутийка, за да извади от нея щипка емфие, не запечатва грижливо и трайно всичките й отвори с восък. Няма как да сте видели всичко това само за няколко секунди в тъмнината, каза Джеймс. Сърцето му блъскаше силно в гърдите. Има как. И го видях, отвърна Шерлок Холмс. И после, когато си тръгвахме, се изхитрих да запаля лулата си, за да потвърдя предварителните си наблюдения. Макар да го вършехте несъзнателно, стискането на кутийката в ръката ви очевидно се беше превърнало в нервозен навик, господин Джеймс, особено на прага на смъртта, какъвто беше случаят, вие я извадихте няколко пъти, след като се отдалечихме от реката. Ясно ми беше, че тя е нещо повече от талисман за вас, беше свещена. Джеймс се обърна рязко, за да изгледа гневно досадника, но забеляза с изненада, че Холмс беше свалил сините лещи, променящи истинския цвят на очите му. Сега студените и гневни сиви очи на Хенри Джеймс срещнаха спокойните сиви очи на Шерлок Холмс. Докато бях в Индия, прочетох в Таймс за кончината на сестра ви през март 1892, по-късно, съобщение за погребението и кремацията на госпожица Джеймс Фуолкин, в което споменаваха, че спътницата на сестра ви, госпожица Катрин Пибоди Лоринг, ще върне прахта и в Кеймбридж, Америка, за да бъде съхранена в семейната гробница. Джеймс мълчеше и продължаваше да го гледа с ненавист. Беше доволен, че се е облегнал на корабния релинг, защото му се струваше, че светът се върти около него. Онази нощ край сена веднага разбрах, че, със знанието на семейството ви и на госпожица Лоринг, или по-вероятно без него, сте отделили част от прахта на сестра си, прибрали сте я на сигурно място в тази абсурдно скъпа кутийка за емфие и сте я понесли. На някъде. Но на къде? Със сигурност не само към дъното на сена. Джеймс не можеше да си спомни до сега някой да го е оскърбявал по толкова личен начин. Знаеше, че ако на негово място беше брат му Уилям, той щеше да нанесе брутален удар в лицето на този Холмс. Но Хенри Джеймс не беше брат си Уилям, никога през живота си не беше свивал ръката си в юмрук, за да удари друг мъж или момче. Не го направи и сега. Продължи да го гледа с ненавист. Мисля си, че може би все пак сте обмисляли да се върнете в Америка, заключи Холмс. Преди в Париж да ви надвие меланхолията, имам предвид. Смятам, че първоначалните ви намерения да заминете за Америка са причината да промените мнението си и да се присъедините към мен в тази мисия. Вероятно сте възнамерявали да разпръснете прахта на сестра си на някое място, което е важно. Което е свещено и за двама ви. Това, разбира се, изобщо не е моя работа. Но аз уважавам тежката ви загуба, сър, и повече няма да повдигам този въпрос. Направих го най-вече за да ви запозная с някои от най-елементарните начини, по които използвам силата на наблюдателността и умозаключенията. Изобщо не съм впечатлен, сър, каза Джеймс, когато най-после си възвърна дар словото. Но всъщност беше. Колкото и да не му се искаше, беше ужасно впечатлен. Старият кораб се приближаваше бавно към пристана като стара матрона, пристъпваща едва-едва към скърцащия бюфет. Френските моряци на носа и на кърмата се приготвяха да хвърлят въжета, с тях на помощ щяха да изтеглят масивните вериги, които скоро щяха да привържат кораба здраво към Америка. Извинете ме, господин Холмс. Забравих нещо в каютата. Ще се видим, след като минете през митническата инспекция. Холмс кимна, очевидно потънал в мислите си. Джеймс знаеше,
че Холмс, който пътуваше като Ян Сигерсон, вероятно с фалшив норвежки паспорт, щеше да бъде задържан известно време на опашката, докато Хенри Джеймс, изгнаник по собствено желание, който обаче все още пътуваше с американския си паспорт, щеше да се размине единствено с бегла проверка. Той се понесе забързано към каютата с надеждата, че носачите все още не са свалили долу чантите и куфарите им. Не бяха. Джеймс заключи вратата на каютата зад гърба си, отвори своя куфар, извади една махагонова кутия от отделението и внимателно я отвори. Вътрешността й беше облицована с кадифе, което бе изрязано точно по размерите й. Джеймс извади кутийката за емфие от джобчето на жилетката си, постави я предпазливо в махагоновата кутия, заключи я, заключи и куфъра, провери дали е сложил паспорта и документите си в чантата за книжа и излезе от каютата точно когато пристигнаха носачите, за да изнесат багажа. Те го поздравиха с леко докосване на шапките си и Хенри Джеймс им кимна в отговор. Глава 7. Възнамерявах да ви опиша единствените вечер, нощ и сутрин, които Холмс и Джеймс прекараха в Нью-Йорк, но никъде в архивите не успях да открия мястото, където са били отседнали. Разполагам с документи за това, че и двамата са минали през митницата в 7 часа вечерта в четвъртък, 23 март 1893 година, Холмс с норвежкия си паспорт на името на Ян Сигерсон, Джеймс с собствения си паспорт, но след това изгубих следите им. Съдейки по разговора, който знам, че са водили във влака за Вашингтон на следващия ден, е възможно онази вечер да не са вечеряли заедно и дори да не са отседнали в един и същ хотел. По всичко личи, че дори не са разговаряли след нежеланото обяснение на Холмс край парапета на парахода Париж. Освен това предположих, че в онзи петък, 24 март, са хванали влака за Вашингтон, окръг Колумбия, от намиращото се наблизо депо Гранд Централ, но се оказа, че Холмс, който е отговарял за всичко в организираното им набързо пътуване, им е запазил места в експреса от Бостън до Вашингтон, наричан Колониал или понякога Колониал експрес, който се е обслужвал едновременно от Пенсилванската железопътна компания и железопътните компании на Нью-Йорк, Нью-Хейвън и Хартфорд. Но през 1893 година Колониал все още не е стигал до Манхатън, нито е имал връзка с депото Гранд Централ. Това щяло да се промени след потъването на Титаник през 1912 година, така че Холмс и Джеймс е трябвало да станат рано и да хванат един от няколкото ранни ферибота до Джерси Сити и там да се качат на Колониал, който щял да ги откара по железопътната линия Мейнлайн до Филаделфия, Балтимор и най-накрая до Вашингтон. Това е бил най-бързият експрес, който са можели да хванат в онзи петък, но не и най-удобният за някой, който е прекарал нощта в Манхатън. Успях да намеря потвърждение, че Хенри Джеймс е изпратил на Джон Хейбър за телеграма от Марсилия, в която съобщава единствено, че се връща в Америка по лични причини и го моли да не казва на никого, освен на Хенря. Дава му датата и приблизителния час на пристигането му във Вашингтон и казва на стария си приятел, че двамата с един норвежки изследовател, с когото се е сприятелил и който временно пътува с него, ще отседнат в някой вашингтонски хотел. При пристигането си в Нью-Йорк Джеймс получава телеграма от Джон Хей, в която пише: «Глупости! Ти и спътникът ти трябва да отседнете при нас по време на посещението си. Двамата с Клара настояваме за това. Ще има достатъчно стай, храна, вино и разговори за всички. В момента Адамс не е тук, пътува, но ще се зарадва ужасно, че си решил отново да посетиш родната си страна. По щастливо стечение на обстоятелствата, на вечеря в неделя ще ни гостува дипломатическият аташе на Оскар II Римско, крал на Швеция и Норвегия. С нетърпение очакваме да се запознаем с безстрашният ти приятел и следовател». Джеймс показа на Холмс телеграмата, докато пътуваха към железопътната гара в Джерси Сити, и не можа да сдържи мрачната си усмивка. «Това може да се окаже проблем, нали?» «Кое, драги ми спътнико?» попита Холмс, докато чакаха пред ферибота. «Предрешването на господин Ян Сигерсон включва ли владеенето на норвежки език?» попита многозначително Джеймс. «Може би е най-добре да останете в хотела, да проявявате изключителна предпазливост при посещенията си у Хей Адамс и в неделя вечерта да се окажете неразположен». «Глупости», отвърна Холмс и се усмихна. «Отсядането в дома на семейство Хей ще ни даде голямо предимство. Не казахте ли, че къщата им се намира до дома на Хенри Адамс?» «Съседи с обща граница», отбеляза Джеймс.
точно като Швеция и Норвегия. Ето вина, рече Холмс. В неделя ще оставим представителя на краля на Швеция и Норвегия Оскар II Римско сам да търси отговори на въпросите си. Звезда, звезда, звезда. Билетите им бяха за първа класа, но във влака не се виждаше нищо, което да наподобява частно купе. За щастие, в тази петъчна утрин във вагона нямаше много пътници и докато седяха от двете страни на пътечката, Холмс и Джеймс можеха да доближат глави и да разговарят насаме винаги, когато пожелаеха. Освен това Джеймс забеляза, че макар отвратителният навик на американските мъже непрекъснато да плюят да не беше изчезнал, като че ли навсякъде се забелязваха по-малко плювалници, отколкото по време на предишното му посещение в началото на 80-те, и червената пътека между седалките в първа класа не беше толкова просмукана с втечнен никотин, колкото много килими и черги десетина години по-рано. През 1883 Джеймс беше решил, че повсеместното плюене е достатъчно никога повече да не живее в Америка и вероятно никога повече да не я посети. Разкажете ми за петте сърца, каза Холмс, когато напуснаха Филаделфия. За да проведат този разговор, детективът се беше прехвърлил от другата страна на пътечката и сега седеше на отсрещната седалка в некомфортна близост до Джеймс, почти опирайки колене в неговите. Холмс се облегна на изработения си по северноевропейска мода бастун. На Джеймс му се прииска също да си беше донесъл бастун в купето, дори само за да го използва като бариера между тях. Джеймс изпъна ръце и ги опря твърдо върху коленете си, сякаш така издигаше допълнителна преграда между тях. Всъщност, рече той, те наричаха малката си група не петте сърца, а петте купи 10. Разкажете ми тогава за петте купи, каза Холмс. Това беше салонът 11 на Кловър Адамс, отвърна Джеймс. Изключително уникален американски салон, смея да заявя. В какъв смисъл? Джеймс се поколеба за миг, опитвайки се да формулира точно онова, което бе имал предвид. Той не беше, както повечето салони, които съм посещавал в Франция, Италия и другаде, средище за хора на литературата, нито за артисти или изкуство, нито беше съсредоточен върху трите основни стожера на салоните – пари, аристокрация или известност, макар че семейство Адамс спокойно можеше да се впише и в трите категории. Нима, рече Холмс. Мислех, че в Съединените американски щати няма аристокрация. Джеймс се усмихна почти съжалително на по-младия мъж. След няколко седмици щеше да навърши 50, а Холмс беше споменал, че в момента е на 38 години и през април ще навърши 39, но в този момент Хенри Джеймс се чувстваше като много по-мъдър, по-възрастен джентълмен. Всяко общество има своята скрита аристокрация, господин Холмс. Господин Сигерсон. Ако не по рождение, то заради богатството си. Ако не заради богатството, то заради властта. И така нататък. И въпреки това Хенри Адамс не е член на управляващата аристокрация във Вашингтон. Попита Холмс. Джеймс се намръщи, преди да отговори. Дали непоносимият детектив не се опитваше да го дразни, преструвайки се на глупак? След като помисли няколко секунди, Джеймс реши, че не. Мъжът просто беше наивен. Хенри Адамс е внук на един американски президент и правнук на друг, и двамата по бащина линия, разбира се, но самият той никога не е притежавал някаква политическа власт. Богат е, да. В първата половина на 80-те двамата с Кловър бяха в центъра на Вашингтонската социална върхушка, да. Но макар да принадлежеше към онова, което френските философи или Джеферсън биха нарекли наследствена аристокрация, Адамс никога не е упражнявал властта по същество. Та той беше харвардски професор, за Бога. Холмс кимна. Нека се върнем към госпожа Адамс. Опишете ми някогашната си приятелка Кловър. Колкото се може по-кратко и точно, ако обичате. Джеймс отново почувства раздразнение от заповедническия му тон. Искате от мен да ви разкрия лични подробности за моя скъпа покойна приятелка и съпруга на мой приятел, каза студено той. Не забравяйте, че съм джентълмен, макар и да не съм англичанин по произход. И има някои неща, които един джентълмен просто не може да направи. Холмс въздъхна. Точно сега, господин Джеймс, както и в близко бъдеще, вие сте американски джентълмен, който се съгласи да помогне в разкриването на вероятното убийство на ваша американска съгражданка, или поне в разгадаването на мистерията, обграждаща някой, който ежегодно твърди, че била убита.
В този смисъл, сър, вашият дълг към приятелката ви като свидетел надделява над всякакви неясни концепции за джентълмените и обсъждането на техните приятели. И двамата ще трябва да забравим за това, ако искаме да разберем дали приятелката ви Клоувър Адамс е била убита, или не. Лесно ти е на теб да го забравиш, помисли си Джеймс. Ти не си джентълмен. Той въздъхна шумно. Много добре. Какво искате да знаете за Клоувър? Да започнем с външния й вид. Джеймс отново настръхна. И защо външният й вид ще има значение, господин Хо? Господин Сигерсон? Нима смятате, че някой я е убил заради това как изглежда? Това е просто малко парченце от един сложен пъзел, отвърна тихо Холмс. И нещо, с което да започна. Как изглеждаше Клоувър Адамс? Джеймс се поколеба. Най-накрая каза. Да речем, че Хенри Адамс не се ожени за госпожица Мериан Хупър през юни 1873 само заради красотата й. Тя беше обикновена на вид, макар че, както самият Хенри ми писа преди много години, не бива да бъде определена като обикновена. Беше дребничка на ръст. Но Хенри Адамс, както може би сам ще се убедите, също е доста дребен по съвременните стандарти. Но макар и не твърде образована, Клоувър имаше жив и интелигентен ум. Той отново се поколеба. И, трябва да призная, доста бърз и хъплив език. По време на 5-те години преди смъртта й, докато двамата живяха във Вашингтон, Клоувър си създаде много врагове, особено сред кариеристите, низвергнатите сенатори и техните съпруги. Значи вие бихте определили този салон 5-те купи, в центъра на който е била тя, по-скоро като клуб с ограничен достъп, така ли? Попита Холмс. На Джеймс отново му се прииска да си беше донесъл бастуна във вагона. За да може да се облегне на него, докато обмисля отговора си. Да, определено, отвърна тихо той, по-скоро на себе си, отколкото на детектива, който седеше срещу него. Хенри и Клоувър Адамс и другите трима членове на 5-те купи никога не биха поканили някого в най-близкото си обкръжение заради властта, която упражнява, или известността му. По-скоро канеха художници, писатели, дребни политици и други подобни на вечерите, които организираха във вътрешния салон на 5-те купи, въз основа на способността им да ги развличат. Веднъж написах разказ, в който обрисувах Клоувър Адамс в лицето на някоя си госпожа Бони Касали. Джеймс се спря насред дума. Беше втрещен от собствената си недискретност. Продължавайте, каза Шерлок Холмс. Джеймс си поедах. И без това вече беше прекусил своя Рубикон. Разказът се нарича Пандора, продължи той. Но трябва да знаете, че никога не изграждам героите си въз основа на реални живи или починали хора. Те винаги са смесица. От опит и чиста измислица. Джеймс нямаше как да е по-неискрен в думите си. За създаването на всичките си главни герои и повечето от второстепенните, той използваше живи или починали личности от собствения си живот и преживявания. Разбира се, измърка Холмс също толкова неискрено. Така или иначе, в този разказ описах госпожа Бони Касъл като преливаща от веселия дама, а нейния салон като такъв, в който е по-вероятно да не ви допуснат, отколкото обратното. Но вие вече ми казахте, че истинската Клоувър Адамс не е била точно преливаща от веселие, прекъсна го Холмс. Обяснихте, че още от детинство е била спохождана от чести пристъпи на дълбока меланхолия. Да, да, отвърна нетърпеливо Джеймс. В разказите си авторите често изпускат определени черти на характера. Ако госпожа Бони Касъл беше главна героиня в роман, тогава щеше да се наложи да се разкрият всичките й страни. Дори онези, които на пръв поглед си противоречат. Моля, продължете, каза Холмс с почти каещ се тон. Описвахте ми вашия литературен вариант на салона на Клоувър Адамс. На госпожа Бони Касъл. Помня описанието, че в редките случаи, когато допускаха някой сенатор или конгресмен, неизменно го изучаваха с. Дори си спомням точните думи, господин Холмс. С смесица от тревога и снисхождение. Холмс се подсмихна под мустак. Като че ли искаше да попита Джеймс дали всеки писател може да си спомни дума по дума пасажи от десетките си книги и стотиците разкази, но очевидно не искаше отново да разводнява разговора. Продължете, моля, каза той. Знам, продължи Джеймс, че добрият ми приятел Хенри Адамс се разпозна в разказа Пандора, когато му описах как веднъж господин Бони Касъл каза на съпругата си в необичаен пристъп на толерантност.
пусто да остане, дай поне веднъж да се позабавляваме по-плебейски, да поканим президента. А те редовно ли канеха президента? Попита Холмс. Джеймс изсумтя презрително. Не и онзи червей Джеймс Гарфилд, отвърна писателят, макар че ако Адамсови го поканеха, той сигурно щеше да хукне бос през Лафайет Скуер към къщата им. Но те, или поне Хенри, за пръв път, заедно с техния архитект Ричардсън, прекоси веднъж улицата, за да посети Белия дом, когато Гровър Кливланд дойде на власт през март 1885. Само няколко месеца преди смъртта на Кловър. Холмс вдигна показалец. Простете ми, че отново ви прекъсвам, Джеймс, но точно това в Америка малко ме обърква. Доколкото разбирам, или поне така смятах като млад, за разлика от нейно величество или останалите кралски особи по света, американските президенти се избират за ограничен период от време. 4 години, доколкото си спомням. И въпреки това президентът Кливланд е бил на власт през 85-та, когато е починала Кловър Адамс и, поправете ме ако греша, отново е на власт сега, през пролетта на 93-та. Да не би американците да са открили ползите от доживотната държавна служба? Как е възможно възрастен англичанин да е толкова неосведомен? Зачуди се Хенри Джеймс. Сякаш прочел мислите му, Холмс се усмихна и каза. Докато пътувахме с влака при едно от последните ми разследвания на случай в едно отдалечено тресавище, който не е споменат, поне не още. В публикуваните хроники на приключенията ни, имах възможността да разкрия пред доктор Уотсън, че, преди той да го спомене предишния ден, не съм имал представа, че Земята се върти около Слънцето. Може и някога да съм го учил, обясних на Уотсън, но, както става с всички неща, които не са свързани пряко с професията ми и с детективската работа като цяло, бързо съм го изхвърлил от ума си. Понякога, както сам ще установите, се съсредоточавам изцяло върху едно нещо. Така че трябва да го имате предвид, сър. Но за човек, който се хвали, че винаги сверява часовника си с Таймс. Започна Джеймс и спря. Холмс едва ли говореше сериозно. А Джеймс не искаше да спори с него. Все още не. Господин Гровър Кливланд, започна отново той, се намира в уникалното положение да е единственият президент на Съединените щати, който е управлявал два непоследователни 4 годишни мандата. Беше президент между март 85-та и март 89-та. След 4 годишен интервал, през който управляваше Бенджамин Харисън, господин Кливланд беше избран пак миналия ноември и се закле отново само преди няколко седмици. Холмс кимна отсечено. Благодаря ви. И, моля ви, продължете описанието си на петимата от петте купи. Джеймс се огледа. Боя се, че вагон-ресторантът скоро ще приключи с сервирането на храна. Няма ли да е по-добре да отидем за един късен обяд и да продължим разговора си там? Глава 8. За обяд Джеймс си избра пастърва, не че я обичаше особено, но яденето и винаги му напомняше, че си е у дома, в Съединените щати. Всъщност, нищо от онова, което виждаше през прозореца на движещия се вагон-ресторант, не му създаваше усещането, че си е у дома. Дърветата по край железопътната линия от Нью-Джерси до Балтимор бяха твърде дребни, твърде нагъсто скупчени и бе твърде очевидно, че са израснали на единствените места, пощадени от фермерите. Фермерските домове бяха построени от дървени трупи и често имаха нужда от пребоядисване. Някои от покривите на хамбарите бяха хлътнали. Това беше гоблен на американския хаос, разстлан върху пласт от бедност. Хенри Джеймс знаеше много добре, че в Англия, Италия и Франция бедността беше навсякъде, но тя рядко се изразяваше в хлътнал, небоядисан, безразборно засаден хаос. В Англия, в по-голямата част от Джеймсовата Европа, старото, бедното и западналото беше живописно, включително хората. Години по-рано, в едно свое есе за Хоторн, който беше негова ранна страст, Джеймс бе направил грешката да напише за американските читатели, че американската почва и история осигуряват само един тъжен бял лист за всеки американски поет, писател или художник. На Нова Англия, бе посочил той, и липсват значимите европейски замъци, древните руини, римските пътища, изоставените овчарски къщурки и установените социални класи, способни да оценят изкуството. Който и да е американски художник, бе предположил той, никога не би постигнал истинско майсторство в изкуството си, като отразява вулгарното, потискащо, съсредоточено около печалбата и винаги настоятелно ново по начина,
по който писателите и художниците в Европа романтично отразяваха старото. Някои американски рецензенти, редактори и дори читатели го бяха разкритикували за тези далеч неласкателни редове. В техните очи, знаеше Джеймс, Америка, която дори нямаше истинска история, не можеше да сгреши и вулгарната и непрекъснато променяща се новост, която той искрено ненавиждаше, най-вече като спънка за неговото и на всеки американски писател творчество, действаше като афродизиак на техните еснавски, настроени на американска вълна сетива. Джеймс си спомняше, че някъде около 1879 година, размишлявайки за Хоторн и съвременниците му, беше написал: «Необходимо е огромно количество история, за да се напише малко литература и някой трябва да започне да записва признаците на висша цивилизация, които съществуват в другите държави, а отсъстват в структурата на американския живот, докато не започне да се чуди какво всъщност е останало в него». Може би точно заради това бе добавил в глава 6 римско от книгата си за Хоторн. За мен е неоспорим факт, че американците, като такива, са най-самовлюбеният народ в света и най-страстни привърженици на идеята, че останалите нации на Земята са се наговорили да ги подценяват. Не, това не го беше направило популярен сред американските читатели и рецензенти. А сега, докато довършваше пастървата си и допиваше последните остатъци от посредственото бяло вино, Джеймс просто сви рамене и прогони някогашните чувства от мислите си. Холмс си беше поръчал само чай и сега просто остави избраната бледа американска имитация да изстива непипната в чашата, гравирана с емблемите на Нью-Йоркската, Нью-Хейвънската и Хартфордската железопътна компания. Джеймс не беше сигурен дали след вечерята им в Париж на 13 март, от която вече бяха минали 11 дни, изобщо беше виждал детектива да яде нещо, и сега започваше да се чуди как измършавелият мъж се поддържа жив. «Говорехме за госпожа Кловер Адамс», каза толкова внезапно Холмс, че стресна Джеймс. «Нима. Аз си мислех, че преминахме към съпруга или останалите членове на петте купи». Джеймс се беше убедил, че никой не седи в тяхната половина на празния вагон ресторант и че наблизо няма келнер, който да чуе думите му. И въпреки това говореше съвсем тихо. Споменахте, че Кловер си е създала врагове, отчасти заради това, че не е допускала доста хора в своя салон, но и заради остроумието си. Вие като че ли използвахте хъплив език, рече Холмс. Можете ли да ми дадете някои примери за казани или написани от нея неща, които са засегнали определени хора? Джеймс замислено попи устните си с ленената салфетка. След това направи редкия, ако не и уникален избор да разкаже история, в която самият той беше обект на шегата. Последния път, когато бях в Америка, каза Джеймс, някъде преди около 10 години, преди да се кача на обратния кораб за Англия, писах на Кловер и обясних, че съм избрал нея за получател на последното ми писмо от общата ни родина, защото я смятам. Как точно се изразих? Защото те смятам за въплъщение на родната ти страна, мисля, че това бяха точните ми думи. Кловер веднага ми отговори, че намира жеста ми за доста двусмислен комплимент и, продължи тя, нима наистина съм толкова вулгарна, скучна и непоносима. Джеймс погледна към Холмс, но детективът не реагира по никакъв начин. Най-накрая Холмс каза. Значи дамата наистина е притежавала остър ум и хъплив език. Можете ли да ми дадете друг пример? Джеймс потисна въздишката си. Каква е ползата от тези истории, сър? Кловер Адамс се жертва на убийство, отвърна Холмс. Или поне на нечия жестока измислица, че е била убита. Напълно естествено е разследването на този случай да започне с издирването на враговете на въпросната дама, дори онези, които си е спечелила благодарение на собственото си саркастично остроумие. Освен ако, разбира се, както е в случая, става дума не за убийство, а по-скоро за самоубийство, каза Джеймс. В такъв случай вашият списък от заподозрени в този така наречен случай бързо се стеснява до едно име. Елементарно, скъпи ми господин Холмс. Не винаги, отвърна загадъчно Холмс. Разследвал съм очевидни самоубийства, които бяха резултат от нечии смъртоносни интриги. Но моля ви, продължете. Този път Джеймс открито въздъхна. Години наред останалите ми приятели от петте купи изразяваха възхищението си, ако не дори и възторга си, от моите творби, рече той. Хенри Адамс, Джон Хей, Кларенс Кинг и дори Клара Хей бяха искрено запалени по моите романи и разкази. Кловер Адамс винаги реагираше по-резервирано.
Веднъж един събеседник, който, да кажем, че познаваше дамата добре, сподели, че при някакъв спор с съпруга и Джон Хей за литературните достоинства или липсата на такива, на някой си Хенри Джеймс, Кловър била казала: проблемът с писанията на Хари не е, че той не дъвче онова, което е отхапал, а по-скоро, че го предъвква твърде дълго. Забавно, рече Холмс. И предполагам, че нарочно е бил използван разговорен стил, за да се засили хумористичната нотка. Джеймс не каза нищо. Изненадан съм, че някой, който е бил близък и с двама ви, е решил да сподели точно тази духовита забележка с вас, продължи Холмс. Джеймс продължи да мълчи. Беше го научил в един от най-изисканите лондонски клубове от не кой да е, а от Чарлз Ф. Адамс, брата на Хенри Адамс, човек, когато Хенри Джеймс винаги бе намирал за вулгарен до крайност. За разлика от брат си, Чарлз Адамс имаше безпардонно чувство за хумор и, както знаеше Джеймс, с удоволствие го използваше, за да смущава или наранява хората. И въпреки това Джеймс не се и съмняваше, че Кловър е изрекла точно тези думи. Те бяха напълно в нейния пренебрежителен стил и да, употребата на разговорни думи също беше характерна за нея. Джеймс се почувства изключително засегнат, но я запази като приятелка и тази хаплива забележка, както и останалите, които му бяха доверили Чарлз Адамс и други хора, по никакъв начин не намали мъката му, когато преди 7 години научи за смъртта й. Ако Хенри Джеймс пожелаеше да прояви истинска недискретност по отношение на Чарлз, той щеше да сподели жестоките му думи след обявяването на бракосъчетанието на Хенри Адамс и Кловър Хупър, които Джон Хей му беше доверил. Господи! Не! Хупърови са луди за връзване! Кловър ще се самоубие точно като леля си. Лелята на Кловър, Кери, наистина се беше самоубила в напреднала бременност. А при завръщането им в Бостън след продължилото няколко месеца сватбено пътешествие из Египет и Европа, Уилям Дин Хауълс беше писал на Джеймс за друг вулгарен коментар на Чарлз Адамс в негово писмо до Хауълс. Напоследък, за да мога да се видя с Хенри, трябва буквално да го изтръгвам от ръцете на новата му булка, защото той е намерил своята четирилистна детелина 12, шегичка, ха-ха. Само това ха-ха. Щеше да е достатъчно Джеймс повече никога да не вярва на Чарлз Адамс. Разкажете ми повече за Хенри Адамс, каза Холмс. Джеймс се улови, че повдига рамене, жест, от който отдавна се беше отказал в Европа. Това показваше, че дори само споменът за думите на Кловър го бе разстроил силно. Какво още искате да знаете? Много повече, отколкото бихте могли да ми разкажете до края на пътуването ни, отвърна Холмс. Но за сега ще се задоволя и с какво още е бил известен Хенри Адамс по времето на смъртта на Кловър, освен че е бил потомък на двама американски президенти и член на клуба на жена си Петте Купи. Ако съм оставил впечатлението, че Петте Купи е бил изцяло или дори предимно клуб на Кловър, значи не съм се изразил правилно, заяви Джеймс с хъплив тон. Всички, които участваха в него, с изключение може би на Клара Хей, бяха изключително силни личности. Остроумието и чувството за хумор на четирима от тях си подхождаха идеално, с изключение може би на Клара Хей, която, макар и по доста приятен начин, има склонност към прозаичното. Те безмилостно сипеха каламбури. Веднъж бях свидетел как един от териерите на Адамсови се прибрал дома с удрано око и Джон Хей веднага обяви, че това очевидно е котаракт. Кларенс Кинг незабавно допълни, че по-вероятно е котаракт. Холмс мълчеше в очакване. Хенри Адамс беше уважаван лектор по средновековна история в Харвардския университет, продължи Джеймс. Той обърна гръб на академичните кръгове, за да се превърне в един от най-уважаваните историци на Америка. Двамата с Кловър бяха ненадминати колекционери, Адамс все още е, и, както може би сам ще видите, ако Адамс си е вкъщи и ни покани на гости, техният дом отразява до поразителна степен едновременно изискания им и модерен вкус във всичко, от персийски килими и вази от династията Минг до изтънчени творби на изкуството, включително картини на Констабъл и Търнър 13, подбрани още преди повечето колекционери на произведения на изкуството да научат имената на тези изтъкнати господа. Домът им, проектиран от покойния Х. Х. Ричардсън 14, също както и този на семейство Хей, е произведение на изкуството. Холмс кимна, сякаш си водеше мислени записки върху тези най-обикновени факти за един стеснителен, но световно известен човек. А господин Джон Хей? Мой много стар и доста близък приятел, отвърна Джеймс.
Запознани преди доста години Уилям Хауълс, прочут редактор и също мой стар приятел. С удоволствие се виждах с него и съпругата му Клара много пъти в Англия, на континента и в Съединените щати. Той е изключителен човек. До тук всичките пет купи, изглежда, са изключителни, рече Холмс. Поне по американските стандарти. Преди Джеймс да успее да възрази, Холмс продължи. Чувал съм да го споменават като полковник Хей. Служил ли е в армията? Джеймс се подсмихна. На 22 годишна възраст Хей станал помощник на Джон Николай, личния секретар на президента Ейбрахам Линкълн. Холмс чакаше с безстрастно изражение. Джеймс очакваше да види някакво проблясване в погледа, някакъв знак, че детективът е впечатлен или дори заинтригуван, но такъв не се появи. Всъщност, продължи Джеймс, Хей е служил като втори секретар на Линкълн по време на най-мрачните години от гражданската война. Но, виждате ли, за втори секретар не е предвидено заплащане. Нито дори за помощника на господин Николай като секретар. Затова приятелят му Николай уредил младия Джон Хей да получава заплата като служител на вътрешното министерство, назначен към Белия дом. Когато през 1864 година това било оспорено от някакъв финансов комитет, военният департамент произвел Хей в чин майор, помощник генерал-адютант на доброволческите формирования, мисля, че беше цялото му звание. Година по-късно го повишиха в подполковник и скоро след това получи чин полковник. Без дори да е помирисвал бойното поле, рече Холмс. Само при обиколките с президента Линкълн. Предполагам, че от тогава господин Хей е показал определени постижения, освен увеличеното богатство и съпругата, каза Холмс. Джеймс не хареса особено тона на детектива. Стори му се твърде вулгарен. Но реши в момента да не го прави на въпрос. Келнерите стояха до стените в другия край на вагона, скръстили официално ръце пред слабините си, в очакване двамата с Холмс да си тръгнат. Още през 1874, когато на 35 годишна възраст Джон Хей се ожени за Клара Стоун, той вече беше минал през три важни дипломатически поста в три държави. Джеймс не добави, че Хей се беше оплакал от маниерите, езика, културата и правителствата и на трите важни европейски държави, в които бе работил. Освен това през 1874, додаде той, Джон вече беше известен и като поет, и като изтъкнат журналист. Прочу се с отразяването на големия пожар в Чикаго, покушението срещу президента Гарфилд през 81-а и процеса срещу анархиста-убиец Шарл Гито. Интересно, рече Холмс. Признавам, че нямах никаква представа, че срещу президента Гарфилд е било извършено покушение, и то от анархист. Джеймс просто не можа да повярва на думите му и предпочете да замълчи. Господин Хей продължава ли да работи като журналист? Попита Холмс. Детективът беше запалил лулата си и не обръщаше никакво внимание на нетърпеливите келнери. Започна като редактор в прочутия вестник на господин Грили, Трибюн, но после се върна на правителствена служба, отвърна Хенри Джеймс. През 88-ма клетият президент Гарфилд покани Джон да се премести от държавния департамент в Белия дом, за да му стане личен секретар. Но Хей отказа. Напусна държавната служба преди Гарфилд да бъде застрелен. Сред останалите му занимания в миналото, или може би трябваше да ги определя като развлечения, беше писането на литературни произведения под чуждо име. Веднъж приятелят му Хенри Адамс написа и публикува под чуждо име романа си, озаглавен Демокрация. От тогава непрекъснато се спекулира за самоличността на автора. В един момент дори Кловер Адамс и Кларенс Кинг бяха сред заподозрените, но повечето експерти бяха сигурни, че истинският автор е Джон Хей. Човек би могъл да заподозре, че петте купи се наслаждаваха на хаоса, който бяха породили в литературния свят. Демокрация, промълмори Шерлок Холмс, без да вади лулата от устата си. Тя не се ли продаваше доста добре в Англия преди няколко години? Невероятно добре, рече Джеймс. В Англия, в Америка, в Франция, в Германия, дори на Тимбукто, доколкото ми е известно. Той с изненада долови горчивината в гласа си. А Клара Хей? Попита Холмс. Той извади часовника си от джобчето на гърдите и го погледна. Дамата си остава дама, отвърна Джеймс. Изключителна домакиня. Другарка на съпруга си. Щедра душа. Един от най-важните стълбове на вашингтонския социален живот. Как бихте я описали? Физически?
попита Холмс. Джеймс посрещна безочливия въпрос с повдигане на вежди. Красиво лице. Безупречен вкус за облекло. Прекрасна коса. Изискан вид. Физически. Леко приятно закръглена. Дебела. Закръглена, повтори Джеймс. Изглеждаше така, когато Джон Хей се влюби и се ожени за нея преди почти 20 години, а времето и децата също дадоха своя принос към това. И храната, помисли си той засрамено. Помнеше едно писмо от Хей само от преди година, в което скъпият му приятел пишеше, че семейството и синът им са в Чикаго, където той, Хей, активно обикалял града, но Клара, по думите му, стояла в хотела и се нахвърля ентусиазирано върху всяка храна, която предлагат в трапезарията. Самият Хенри Джеймс смяташе Клара Хей за внушителна, не особено интелигентна, макар да бе начетена и достатъчно умна, за да се възхищава на романите на Джеймс, лицемерно набожна, каквито са дъщерите на американските баптистки пастори. Тя наистина беше от Охайо, въпреки че не произлизаше от такова семейство, и абсолютно недостойна за мястото си сред изключителните пет купи. Никога нямаше да сподели нищо от това с Шерлок Холмс. Разкажете ми за Кларенс Кинг, каза Холмс, а после ще се върнем във вагона и ще оставим тези добри хора да подготвят вагона ресторанта си за вечеря. В Колониал Експрес не предлагат вечеря, отбеляза Джеймс, вътрешно доволен, че е хванал прочутия детектив грешка. По разписание пристигаме във Вашингтон преди вечерно време. Ах, рече Холмс и издуха колона от дим през голямата си лула. Тогава ще ми опишете Кларенс Кинг, без да бързате. О, и трябва да спомена, че съм чел за това как господин Кинг е разобличил измамата на онази западна диамантена мина в края на 70-те. Била е някъде в Колорадо, нали? Там е трябвало да бъде, съгласи се Джеймс. Кларенс Кинг, въпреки височината си от 1,67 см, е наистина изключителен човек. Геолог, алпинист, изследовател, топограф, правителствен служител, афишиенодол 15 на добрата храна, доброто вино и доброто изкуство. Хенри Адамс и Джон Хей винаги са вярвали, и то искрено, че от петте купи Кларенс Кинг е единственият, пред чието бъдеще няма граници. И че е предопределен за известност, слава и висши постове. А Кловър Адамс вярваше ли в това? Джеймс се поколеба само за секунда. Тя смяташе Кларенс за немирник. Но го обичаше още повече заради това. Точно Кларенс Кинг изпрати на Адамсови и на останалите купи изискани канцеларски принадлежности, гравирани с сърца, както и красив сервиз за чай петте купи. Опишете го, моля, каза Холмс, изваждайки лулата от устата си. Моля. Опишете ми сервиза за чай. Хенри Джеймс погледна пред прозореца към започналите да се раззеленяват гори и полета, по край които преминаваше влакът, сякаш се надяваше да почерпи сили от гледката. Беше късен следобед. Последните лъчи на залязващото мартенско слънце позлатяваха короните на дърветата и телеграфните стълбове. Сервизът беше доста очарователен всъщност, каза най-накрая той. Пет чаши и чиниики, разбира се. В формата на сърца и с умалени размери. Всичките купи са, били са, ниски на ръст, промърмори Холмс. Ами. Да, съгласи се Джеймс, леко слисан от думите му. Нима неволно беше споделил тази информация. Спомняше си, че бе споменал единствено за височината на Кларенс Кинг. Какво друго можете да ми кажете за сервиза? Попита Холмс. Този човек е луд, помисли си Хенри Джеймс и каза. Подносът беше емайлиран и покрит с красиви рисунки, приличащи на клонки с малки плодове, но всъщност всяка представляваше грозд от пет сърца. Темата с сърцата продължаваше и върху каничките за захар и сметана. Върху каната за чай и ниския ръб на подносите, който, ако си спомням правилно, е оформен в буквата Т, са изрисувани часовници, показващи точно 5 часа. Часът, в който петте купи се срещат всеки ден през седмицата, каза Холмс. Обикновено пред огнището в дома на Адамсови, в кресла, проектирани специално за дребния им ръст. Адамс и съпругата му Кловър са сядали един срещу друг на малки, съвсем еднакви, тапицирани с червена кожа столове. Да, потвърди Джеймс, който нямаше представа откъде Холмс е изкопал този последен факт, който беше абсолютно точен. Холмс кимна удовлетворено. Нека да се върнем обратно във вагона ни, рече той. Звезда, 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 заради проблеми с железопътната линия някъде на юг от Балтимор, Колониал Експрес изостана доста от разписанието си.
Холмс и Джеймс прекараха часове в сравнително неудобната така наречена първа класа, без да виждат нищо през прозорците. Нощта бе настъпила няколко часа по-рано и без вечеря, като единственото, спасяващо ги от скуката, беше четенето и чашите кафе, които от време на време им поднасяше извиняващият се Стюарт. Холмс не зададе повече въпроси, доста жалко изпълнение за детектив, помисли си Джеймс и двамата прекараха в мълчание дългите часове. Най-накрая експресът потегли, но пристигна в американската столица с голямо закъснение, доста след като цивилизованите вашингтонци вече бяха вечеряли и след като мнозина от тях вече си бяха легнали. Но двуместната карета на семейство Хей ги очакваше на гарата, карана от лакея им Сивърс. Куфарите и пътните им чанти бяха натоварени на покрива и покрити с насмолен брезент беше започнало леко да вали, а Джеймс и Холмс се настаниха в лъскавата черна карета Кинрос. Уличните лампи бяха окръжени от меки ореоли, напомнящи на Джеймс за онази нощ преди 11 дни, когато двамата с Холмс се бяха срещнали на брега на Сена. Тези мисли бяха съпроводени от злокобно усещане, граничещо с ужас. Какво си мислеше, че прави, като въвежда този странен и почти със сигурност умопобъркан човек в кръга на някой от най-близките си приятели? Жалката дегизировка на холмската господин Ян Сигерсон, норвежки изследовател със сигурност, щеше да бъде разкрита в неделя вечерта, когато норвежкият емисар щеше да вечеря у семейство Хей, ако не и по-рано. Какво щяха да си помислят за него старите му приятели Джон и Клара Хей, да не говорим за Хенри Адамс, който не разговаряше с никого за покойната си съпруга и нейното самоубийство, защото дълбоката му тъга още не беше отшумяла, след като ги измами по този начин, представяйки им този луд. Хенри Джеймс се чувстваше все по-зле, докато каретата се движеше по кълдърмените улици на този най-непрактичен от всички големи американски градове. Малкото магазини, ресторанти и обществени места, по край които преминаваха, бяха затворени и тъмни. Дори в най-изисканите квартали тук, близо до президентския дворец, светещи газени или електрически лампи се виждаха само в няколко къщи. Дърветата в този южен град се бяха разлистили напълно и Джеймс имаше усещането, че навлиза все по-дълбоко в тъмен тунел, изграден от собствената му глупост. Мисля, че американците имат един израз, след като се стъмни, прибират тротуарите, обади се по едно време Холмс и гласът на високата сянка стресна Джеймс, но не го изтръгна напълно от мислите му. Това определено изглежда вярно за Вашингтон, окръг Колумбия, додаде детективът. Джеймс не каза нищо. После се озоваха до Лафайет Скуер, през дърветата се виждаше тъмният президентски дворец и свиха на пресечката, където 16-та улица се вливаше в Ейч Стрит. Църквата Сейнт Джон се белееше от едната страна на улицата, а от другата се издигаше построената от червени тухли резиденция на семейство Хей. Джон Хей ги посрещна в странната сводеста галерия на входа към дома му. «Хари, Хари, толкова се радваме, че се върна!» Отекна гласът на слабия, елегантен мъж с уредяваща коса, сресана на път по средата, тъмни вежди, мустаци и подкъсена брада, които бяха започнали да побеляват преди косата му. В очите на Хей проблясваше интелигентност, а в отекващия му в тунела глас звучеше искрена радост. След това се озоваха в самата къща, прислугата незабавно взе палтата и шапките им, докато лакеите забързаха към стълбището, което започваше от огромното фоайе, понесли чантите и куфарите им. Джеймс успя да представи фалшивия Сигерсон, без да му трепне гласът, макар сърцето му да биеше силно, а устата му да бе неестествено пресъхнала. «Ах, господин Сигерсон», извика Джон Хей. «Миналата година четох за тибетските ви приключения както в английските, така и в американските вестници. За мен е огромно удоволствие да ви приема като мой гост». Джеймс забеляза как Холмс оглежда къщата. Имението. Фоайето беше огромно и облицовано с ламперия от южноамерикански махагон, който бе толкова излъскан, че човек можеше да се огледа в тъмното дърво. Стените над махагоновата ламперия имаха същия наситен керамиден цвят като на безбройните персийски килими и пътеки, покриващи лъснатите подове. Високо над тях, почти на височината на църквата Сейнт Джон, пространството над сияещите полилеи беше пресечено от масивни махагонови гради. Внушителното стълбище беше достатъчно широко, за да може при нужда по него да премине маршируващ в редици от по десетима отряд. «Клара ужасно съжалява, че не можа да остане да те посрещне», каза Хей. «Боя се,
че се наложи тази вечер да си легне по-рано заради едно от онези ужасни главоболия, които я мъчат от толкова отдавна. С нетърпение очаква да се видите на закуска, освен ако не предпочитате да закусите в стаите си, разбира се. Знам, че ти обичаш да закусваш в стаята си, Хари. Старите навици на Ергена, уви, отвърна Джеймс. Особено в първата утрин след доста тежка седмица и почти непрекъснато пътуване. Тогава двамата с Клара очакваме да ви видим по-късно през деня, засмя се Хей. Господин Сигерсон, вие желаете ли да донесат закуската ви в стаята? Искрено се надявам, че ще мога да се видя с госпожа Хей на закуска, отговори Холмс с скандинавски акцент, който се стори на Джеймс твърде преувеличен и откровено фалшив. Чудесно! Извика Хей. Двамата с Клара държим да научим всички клюки за Хари. Той се усмихна на Джеймс, за да покаже, че се шегува. Но като говорим за храна, господа, знам колко късно е пристигнал влакът, както и че в проклетия Колониал Експрес не предлагат вечеря при наближаването на Вашингтон. Сигурно умирате от глад. Обядвахме доста късно. Започна Хенри Джеймс, изчервявайки се леко, не от мисълта, че затруднява домакина си, а защото беше ужасявал не от онова, което правеше. Глупости, глупости, каза Хей. Сигурно сте ужасно гладни. Ще наредя на Куки Бенсън да ви приготвят една лека вечеря. Той постави добре поддържаните си ръце на раменете и ми ги поведе през огромното, но приятно топло помещение към трапезарията. Джеймс веднага забеляза, че трапезарията беше по-голяма, по-елегантна и със сигурност обзаведена с по-изтънчен вкус от трапезарията, която бе видял на снимките от Белия дом. Във всяка стая, в която влизаха или по край която преминаваха, Джеймс забелязваше изкусно и красиво изработени каменни камини. Стените бяха отрупани с шедьоври на изкуството, разнообразени от древни гоблени и поставени в рамка леки ескизи, признак на възвишен вкус, комбиниран с изтънчена колекционерска еклектика. Леката вечеря се състоеше от бюфет, отрупан с прясно опечена пуйка, половин вирджинска шунка, салати и попарени зеленчуци, а във втори бюфет проблясваха вина, кларети, уискита, бутилирани води и най-различни ликьори. Дългата маса беше подредена за трима в единия край и я осветяваше голям канделабър. Тази вечер всички сме ергени, засмя се Хей. Ще трябва сами да се погрижим за себе си. И те, разбира се, го направиха, като посочваха на Бенсън и другите двама помощники икономи какво да слагат в чиниите им. Когато се настаниха в кръга от светлина, осигурявана им от свещника, и след като Хей вдигна тост за успешното им пристигане в Америка, те започнаха да се хранят. Джеймс с изненада установи, че въпреки гаденето, което бе изпитвал при прехода от огромната гара, той наистина умираше от глад. Хари, каза Хей, обръщайки се към Джеймс, със съжаление трябва да ти съобщя, че Адамс все още не се е върнал от лудешкото си пътешествие до Куба, на което замина с Филипс. Трябваше да се прибере у дома миналата седмица, но някъде по пътя се засякал с Александър Агаси и от тогава е пратил всичките си планове по дяволите. Сега двамата с Агаси се занимават с геоложки изследвания на кораловите рифове. Очевидно са се преместили на север, за да продължат почивката си с семейство Камерън в плантацията Coffin Point на остров Света Елена. Смея да заявя, че Адамс не се е забързал да се прибира, за да прекарва времето си с мен или с останалите си приятели. В такъв случай значи ще изпусна срещата си с него. Попита Джеймс, шокираното се заемното облегчение, което долови в гласа си. О, не, не мисля. Извика през смях Хей. Вярвам, че Адамс ще се появи в първата седмица на април. Само след няколко дни. А докато пристигне, можете да се наслаждавате на нашата сравнително уравновесена компания. Хей се обърна към Шерлок Холмс. Как ви се стори вечерята след горещините по време на плаването и на експресното ви пътуване с Колониал Експрес, господин Сигерсон? Много вкусна, отвърна Холмс и Джеймс установи, че детективът наистина беше хапнал няколко залъка от шунката. Великолепна, господин Хей. Добре, добре, изгоботи Джон Хей. А ние ще направим всичко по силите си, за да се погрижим и остатъкът от престоя ви във Вашингтонския ни дом да бъде също толкова приятен. Хей отново се обърна към Джеймс. О, Хари, още един бонус, днес научих, че Кларенс Кинг ще пристигне утре във Вашингтон. Най-вероятно се прибира от някоя мексиканска златна мина и приеда вечеря с нас в неделя.
тогава ще присъства и дипломатическият емисар на крал Оскар II Римско. Кларънс ще се радва да те види след всичките тези години. Джеймс погледна към Холмс, позволявайки си една лека лукава усмивка. Голям сте късметлия, Сигерсон, каза той. На неделната вечеря ще присъства не само посланикът на краля на Швеция и Норвегия, а и един от най-прочутите и ерудирани изследователи в света. Сигурен съм, че всеки от тях ще иска да ви зададе много въпроси. Холмс го погледна над чашата си с вино, усмихна се леко и кимна без коментар. Глава 9. Хей беше казал, че закуската ще бъде поднесена в малката трапезария, онази с многото прозорци, които гледаха към градината им, в 7:30, затова Холмс си позволи да поспи до 7. Спа добре, но се събуди с болки в ставите и зараждаща се паника. След като отиде във великолепната баня, която за негово изумление беше част от стаята за гости, Холмс разтвори меката кожа на чанта и извади от джобчетата и тъмното шишенце и спринцовката. След като потопи за миг и глата фетиловия спирт, който държеше в малко каменно шишенце в отделно джобче, Холмс напълни спринцовката с дозата си, чукна я с пръст, за да изкара въздушните мехурчета, извади късата гумена тръбичка, която лежеше нагъната в кожена чантичка за туалетни принадлежности, върза я над сгъвката на лявата си ръка, като я стегна здраво, захапвайки единия край с зъби и дърпайки другия с дясната ръка, и след това инжектира морфина във вената си. На ръката му се виждаха тъмни петна и корички върху рани, останали от многото предишни инжектирания. Холмс седна на ръба на ваната и изчака морфинът да подейства върху болката и паниката му. За пръв път забеляза, че бордюрът на ваната и стените около нея са облицовани с красиви плочки от делфтски порцелан. Къпа се дълго, наслаждавайки се на горещата вода, която потече от чешмата веднага след като Холмс завъртя кранчето и с невероятно гъвкавите пръсти на краката си, и после се обръсна с острия си бръснач, като често отместваше очи от огледалото, хвърляйки подозрителни погледи към втора, много по-малка вана от делфтски порцелан, която бе вградена в пода, близо до умивалника. Невероятните дедуктивни способности на Холмс му подсказаха, че това сигурно е някакъв странен американски уред за миене на крака. Най-малкото се намираше твърде ниско, за да служи като биде, изобретение и туалетен навик на французите, който Холмс, заради стремежа си винаги да бъде чист, намираше за безкрайно отвратителен. Изкъпан и избръснат, той боядиса си Герсоновата си коса с потъмняващо вещество, разроши я и я раздели от двете страни на черепа си с помощта на малко лакиращ крем за коса и две четки, в чеса мустаците под носа на си Герсон и облече доста плътен зелен костюм от туит за разходката си из града. След това слезе по огромното стълбище и един прислужник веднага го поведе към стаята за закуска. Звезда, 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 една минутка. Читателят трябва да извини това прекъсване, защото разказвачът трябва да вмъкне тук един коментар. Може и да ви е убегнало, макар да се съмнявам, тъй като за един разказвач е опасно да подценява интелигентността и наблюдателността на читателите си, че от този момент се променя гледната точка на наратива. Досега фокусирах възприятията ни върху онова, което писатели и професори наричат ограничен третоличен говорител, като третото лице в случая е господин Хенри Джеймс, или в крайен случай се задоволявах с изключително ограничен третоличен всезнаещ разказвач. Всъщност този ръкопис се характеризира с отчетлива липса на всезнание. Въпросният разказвач ще побърза да потуши недоверието, което може да възникне при срещата ви с ВИС 16 с настоящата история, като ви уведоми, че когато разказва нещо, не обича да сменя гледната точка. Намирам предполагаемата способност на един разказвач да прескача от съзнание в съзнание едновременно за претенциозна и нереалистична. А още по-лошото е, че често е просто грубовата. След като литературата беше принизена до обикновено развлечение чрез умишлено осъкътяване и обедняване на гордия някога наш език, авторите започнаха да се ровят из съзнанията на героите си и да прескачат между тях просто защото можеха да го правят. Относно преминаването ми към гледната точка на Шерлок Холмс, мога да ви дам дозина убедителни обяснения защо съм направил тази промяна точно в този момент. Примерно, че Хенри Джеймс е научил по-късно за това и аз, като разказвач, по някакъв начин получавам от него тази информация с задна дата.
Джон Уотсън, доктор по медицина, никога няма да научи подробностите за това американско приключение, затова ще излъжа, ако посоча прекалено често използвания лекар за мой източник на информация. Или пък този разказвач би могъл да обяви, че чрез обичайните методи, включващи отворен банков сейф или куфър, забравен на тавана, се е натъкнал на отдавна изгубен ръкопис, открит може би заедно с изгубените записки на Холмс за книгата му, озаглавена «Изкуството на дедукцията», в който удобно са били включени шифровани бележки от въпросните дни, бележки, които по някакъв начин ни позволяват да възприемем тази част от историята от гледна точка на детектива. В реалния живот, разбира се, са се случвали и далеч по-свръхестествени неща от това откриване на отдавна изгубени записки от възрастен пенсиониран джентълмен, който изживява последните години от живота си, отглеждайки пчели в малка ферма в травистите хълмове на Съсекс на 5 мили от Истбърн. Уви, не. Няма никакви шифровани бележки, открити от пчеларя. Нито обещаната, но така и неоткрита книга «Изкуството на дедукцията». За да бъда по-точен, никаква част от информацията ми не идва директно от Джеймс или Холмс, нито дори от доктор Уотсън или неговия литературен агент Артър Конан Дойл. В някой определен момент бих, или не бих, могъл да обсъдя с вас източника на информацията ми за този период или тези хора, но за сега мога да кажа откровено и накратко, че знам повече за 3-месечния престой на Холмс и Джеймс в Америка през 1893 година от гледна точка на Шерлок Холмс, отколкото на Хенри Джеймс. Не съм запознат изцяло с мислите му, нямам такава власт над никой герой, над никой човек, но разполагам с повече информация за действията на Холмс през тези седмици, отколкото за който и да е друг герой в тази история, а това би трябвало да е достатъчно за всеки кадърен разказвач да усети, да отгадне или просто да си измисли голяма част от мислите му. Но ако читателят вече е отблъснат от тази временна промяна в фокуса ни, вашият разказвач ще направи всичко по силите си да сведе броя на гледните точки до две, докато усърдно се старае да попречи на двете гледища да се прескачат едно друго като скакалци в тиган. Звезда, звезда, звезда. Масата в слънчевата стая беше по-малка от дългата махагонова маса в трапезарията от предишната вечер, но бе също толкова отрупана с храна. В чинии от деликатен китайски порцелан и върху сребърни мангалчета бяха изкусно подредени съставните части на пълна английска закуска, лека френска закуска, поразителна американска закуска и, разбира се, вероятно заради това, че Ян Сигерсон беше норвежец, пушена сьомга и филенца от бяла риба, омлет с сьомга, маринована херинга и английски краставички, които се смятаха за любими на гостуващите в Лондон норвежци, примесени с червени и зелени чушки. Джон Хей, или ако трябва да бъдем по-точни, готвачът на Джон Хей, някак си бе успял да се здобие с силтета Лауай, норвежкия конфитюр, който вървеше добре с утринните хлебчета. Редом с френските, швейцарските и американските сирена лежаха Ярлсберг, Гуда, Норвегия, Нокелост, Пултост и Бруност. Много сладко норвежко сирене, направено от козе мляко. Холмс беше опитвал Бруност веднъж и веднага реши, че това ще е последното му опитване на лепкавото сладникаво нещо. Шерлок Холмс напълни чинията си по-равно с английска, американска и норвежка закуска, макар френските круасани и силното турско кафе да бяха обичайната му закуска на Бейкър Стрит 221, б, и поведе приятен разговор Джон и Клара Хей. 44-годишната госпожа Хей, забеляза веднага Холмс, отдавна бе надминала до някъде нелюбезното описание на Хенри Джеймс за кръглена, беше, вероятно през 30-те си години, прехвърлила категорията внушителна и сега се бе застопорила твърдо върху ниския, набит, с няколко пластова брадичка сорт на характерния за висшето общество блясък, в който сигурно щеше да остане до края на живота си. Това като че ли по никакъв начин не намаляваше възхищението на Джон Хей от нея. Холмс помнеше как Джеймс му беше казал, че тя е била закръглена още когато Хей се влюбил в нея и като че ли се наслаждавал на това и, честно казано, Холмс и сега виждаше красотата на Клара Хей в съвършенството на облеклото й, в блясъка на идеалния, но скромен пръстен върху мекия пръст на дундестата й ръка, в искренето на съвършената й коса, в почти безупречния й тен и в сиянието на широко отворените ясни очи, сияние, което нейното непрекъснато нагъване навярно никога нямаше да угаси. Освен това Клара Хей беше приятен и грижовен човек и отлична домакиня. Холмс, особено в странния си, рошав и мустакад вид на Сигерсон, веднага го разбра.
Гласът ѝ имаше приятен контраалто в тембър и когато ѝ се налагаше да слуша примерно след като зададеше някой въпрос на господин Сигерсон, тя наистина слушаше. Холмс знаеше колко рядко се среща този дар, да проявиш достатъчно търпение, за да изслушваш наистина човек, и веднага разбра защо госпожа Джон Хей, Клара за стотиците си близки приятели в смелото американско общество, където хората от висшето общество се обръщаха един към друг с кръщелните си имена, без онзи типично английски страх, че могат да бъдат сбъркани с слугите, би била незаменима домакиня за един столичен град като Вашингтон. Когато Холмс направи комплимент на Клара Хей за красивата синьо-зелена рокля, която бе облякла, а тя наистина беше хубава по един изпълнен с достоинство, не биещ на очи начин, неговата домакиня нито се изчерви, нито започна да се държи като престорено скромна девица, а просто каза: «Да, хубава е, нали, господин Сигерсон, макар да е предназначена за ежедневно облекло. Радвам се, че я оценихте, според мен това е признак на добър вкус». Моделът е на парижкия моделиер Чарлз Уорд, който ми беше препоръчен от покойната ни приятелка госпожа Кловер Адамс. Клара Хей погледна към съпруга си, сякаш го питаше дали може да каже още нещо, но дори полковникът да беше дал някакъв знак на своята дама, Холмс го пропусна. Кловер обичаше да казва, продължи Клара Хей, че роклите на Уорд не само изпълват душата из щастие, но... Какви бяха точните й думи, Джон? Не само изпълват душата из щастие, но я запечатват херметически, каза Хей. А, да, кимна домакинята на Холмс, усмихвайки се на думите. Мусю Уорд си спечели вечната лоялност на Кловер Адамс един ден в Париж през 1881 година, когато модистът остана с Кловер и направи някои последни промени в роклята й, докато в приемната я чакаха госпожа Вандербилт и госпожа Астор. За мен това бе достатъчна препоръка, разбирате ли, и никога не съм съжалявала, че при всяка наша почивка в Париж първо се обръщам към Мусю Уорд. Роклята наистина е забележителна, каза Холмс. Колкото и малко да разбирам от тези неща, тъй като все още съм ерген, все пак ще се осмеля да заявя, че геният на Мусю Уорд се е отплатил стократно за вашата преданост. Той остави на масата празната си чаша от кафе и леко поклати глава, докато помощник икономът понечи да я напълни. С какво бихте желали да се занимавате днес, господин Сигерсон? Попита Джон Хей. Колкото повече Холмс гледаше дългите бели пръсти на дипломата, толкова повече растеше увереността му, че Хей би могъл да стане цигулар, ако музикалните му вкусове го бяха повели по този път, подобно на Холмс в младите му години. «Можем да изчакаме Хари и да си направим екскурзия с карета из града», продължи Хей. «Да ви покажем историческите места и монументи, да преминем през Рок Крийк парк, може би да надникнем в конгреса, който се е събрал на сесия, и да хапнем някъде бобена супа». Хей се засмя сърдечно. «Хари мрази всякакви организирани обиколки, но ние с лекота можем да го бием по гласове. Все пак нали за това е демокрацията». Тиранията на не чак толкова образованото мнозинство като мен. Благодаря ви, каза Холмс. Но ако вие и госпожа Хей нямате нищо против, бих искал да прекарам първия си ден в Вашингтон така, както прекарвам всички първи дни в нови градове или места. Разглеждайки всичко пеша. Много добре, възкликна Хей с неподправен ентусиазъм. Искате ли да ви дадем някои указания за по-известните забележителност? Холмс се подсмихна под мустака на Сигерсон. Първата крачка във всяко едно от изследванията ми е да се изгубя. Хей се разсмя. Ако излезете преди да се е появил Хари, да му кажем ли, че ще се върнете? Кога? Попита Клара Хей. Да ви имаме ли предвид за обяд, следобедна закуска или вечеря? За следобедна закуска, мисля, отвърна Холмс. За пет следобед ли я планирате? Това е часът, рече Джон Хей. Попивайки с снежно-бяла ленена салфетка устните си под буйните бели мустаци. Макар че за нас, мъжете, може да има и други вариант, ако сте преживели авантюристичен изследователски ден. 15 минути по-късно Джеймс все още не се беше появил. Холмс излезе от къщата, облечен в зеления си костюм от туит, с бастун с сребърна дръжка в формата на лаещо куче и стиснал в лявата си ръка издуто куфърче. Той крачеше бързо под ниските сивкави облаци.
Денят бе доста задушен, много по-топъл, отколкото в Париж или Ню Йорк, и вълненият костюм на Холмс Сигерсон беше твърде дебел за подобно пролетно време, но това не му пречеше да върви бързо с широките крачки на неуморимия изследовател, за когото се представяше. Куфърчето му съдържаше странен комплект дрехи. В горния вътрешен джоб на сакото от Туи той носеше снимките на трима мъже, единият от които бе много по-млад от другите двама. В десния джоб на панталона си Холмс носеше направен във Франция нож с пружина и шестинчово острие, което беше толкова остро, че можеше да избръсне всички косъмчета на ръката, без човек да усети най-лекото докосване. Звезда, звезда, звезда. В този свой ден на изследване на Вашингтон, Холмс имаше две цели. Първата бе обикновена поръчка, която можеше да се окаже малко скъпичка. Втората беше продължителна разходка из райони, които почти сигурно бяха опасни. Той с нетърпение очакваше да се заеме с втората задача. И сега, докато се разхождаше бавно, привидно без да обръща внимание на заплашителното време или дори на заобикалящия го град, той забелязваше, както бе обучен и свикнал, почти всичко около себе си. Установи, че никой не го следи. Забеляза, че макар край Лафайет Скуер и президентския дворец, който американците бяха започнали да наричат Белия дом, къщите да бяха доста приятни, те бяха построени предимно в безличния стар федералистки стил, при който скромните им стълбища излизаха директно на тротуара. Изключение правеха громадните, построени от червени тухли къщи близнаци на семействата Хей Адамс, проектирани от Ричардсън. Още докато се отдалечаваше от имението на Хей, Холмс забеляза, че тухлите, с които бе построена къщата на 16-та улица, бяха уникални, по-дълги, по-широки и по-високи от стандартните строителни тухли. Все още не беше разглеждал фасадата на къщата на Хенри Адамс, която се намираше на H Street, но се надяваше скоро да намери време и за това. Цъфналите дървета по край не особено широкия тротуар бяха сравнително млади и ниски. Само в парковете се виждаха кестени и брястове, които бяха достигнали пълната си височина. Въпреки блестящо бялата си архитектура в римски стил и няколкото големи монумента, Вашингтон, окръг Колумбия, макар и над 100 годишен, излъчваше усещането за нов и доста заспал град. Булевардите бяха широки, но не твърде оживени в късната утрин. По лондонските или парижките стандарти си бяха доста празни. На по-оживените пресечки Холмс виждаше малките покрити двуколки, които американците наричаха бъгита, както и модните кабриолети и файтони, търговските дилижанси и покритите с брезент платформи, натоварени с напълнени с мляко гюмета или с мраморни блокове, понякога през улицата профучаваше по някоя стилна карета, теглена от 4 коня, или някоя двуколка, теглена от кучета обикновено карана от млади хора, имаше доста лъскави черни двуместни карети като онази, която Хей бе изпратил за тях на гарата предишната вечер, изобилие от екипажи, каруци с надлъжни седалища и фургони, натоварени с стоки, минаха неколци на мъже, яхнали коне, и дори няколко лъскави, изригващи пушек месингови коли с облечени в червена кожа седалки, управлявани от мъже с кожени шлифери и големи кръгли очила. Въпреки че на Холмс му се наложи да мине покрай президентския дворец, погледът му не се спря дори за миг върху миниатюрната бяла сграда, в която живееше президентът Кливланд. За последен път детективът беше стъпвал в Белия дом през ноември 1881, по време на процеса срещу убийца на президента Гарфилд, жалкия и до някъде луд Шарлгито. Холмс беше уговорен да присъства от по-големия си брат Майкрофт в Уайтхол и от началника на Майкрофт в разузнавателните служби по онова време, сър Джордж Мансфилд Смит Къминг. През 1881, също както и сега, през 1893, официалните британски тайни служби все още не се бяха появили официално, щяха да ги основат през 1909, да не говорим за разделянето им на вътрешна служба за сигурност Ми-5 и секретната разузнавателна служба Ми-6, но премиерът Дизраели беше създал Обединения информационно-разузнавателен отдел, който всъщност представляваше комитет за надзор и политически връзки между офиса на премиера, Уайтхол и цялата сбирщина от разузнавателни служби, ръководени от военното разузнаване, военноморското разузнаване и още половин дузина други военни агенции.
Майкрофт Холмс, който по това време беше само на 34 години, но вече бе незаменим за Уайтхол заради невероятните си математически и логически умения, беше вторият човек в обединения отдел, докладваше единствено на изпълняващия длъжността директор по времето на основаването му през 1881 година, капитан сър Джордж Мансфилд Смит Каминг от разузнавателната служба на Адмиралтейството. Сега Майкрофт беше втори директор на зараждащата се британска тайна служба, заедно с Уилям Мелвил. За изпълняването на разузнаваческите си задължения братът на Шерлок получи помещение в сутерена на сградата на Даунинг Стрийт 12, но Холмс знаеше, че едрият мъж никога не бе посещавал напълно оборудвания си кабинет. Всички операции на Обединения комитет и военния директорат на разузнаването се водеха директно от кабинета на Майкрофт в Уайтхол, като формалните му началници отиваха там за инструктажите. Причината за това бе, че Майкрофт разделяше времето си между Уайтхол и собственото му творение, клуб Диоген, частен клуб, който се намираше на половин пресечка от Уайтхол и до който се стигаше през официалните тунели и по тайни пътечки. По-големият брат Холмс беше разделил света си между тези две вътрешни пространства, нямаше място за трето. Той спеше, хранеше се и се развличаше в клуб Диоген. По-малкият му брат отдавна бе разбрал, че Майкрофт се ужасява от откритите пространства. След много години Майкрофт Холмс щеше да бъде описван като агорафоб. Самият клуб Диоген, основан, както беше споменато по-рано, от Майкрофт и половин дозина други изключително странни лондончани с пари и власт, които споделяха страха му от открити пространства и непознати, беше най-странният от всички мъжки клубове в Лондон. Имаше ги обичайните вестници и предлагана храна, обичайния персонал от способни прислужници и мълчаливи келнери, доста добра трапезария и превъзходна просторна библиотека, удобни стаи за спане и дори удобни кожени кресла за четене в горния салон, но основното правило и основен източник на удобства за членовете на клуб Диоген беше, че те и малцината изключително рядко допускани посетители не можеха да започнат разговор или да заговорят някого, дори той да е от останалите членове, извън изолираната гостна стая. Майкрофт и останалите основатели на клуб Диоген се страхуваха не само от непознати и разговорите с тях, те се страхуваха и от клубовете. Шерлок Холмс знаеше, че брат му има и други изтощителни фобии. Такава бе природата на човека, който в края на месец март 1893 година всъщност ръководеше тайните служби на нейно величество. Когато през 1881 година Шерлок бе изпратен набързо в Америка, за да разпита и разследва Шарлгито, извършител на покушението срещу президента Гарфилд задача, която причини на Холмс огромни неудобства, сред които не на последно място беше и фактът, че детективът вече се бе установил в новата си квартира на Бейкър Стрийт заедно с Уотсън, и най-после се бяха появили първите му частни платежоспособни клиенти, той предположи, че задачата му ще бъде просто губене на време, най-вече защото тогава вярваше, че тя е резултат от фобията на брат му Майкрофт към анархистите и необоснованата му фантазия за международна анархистка конспирация. Детективът-консултант Холмс смяташе, че ежегодната конвенция на анархистите е толкова вероятна, колкото и конспиративните връзки между случайно срещнали се безумци. Но докато Холмс помагаше да се докаже, че Дито е бил просто един самотен актьор, поредицата от международни анархистки заплахи, бомби, покушения и понякога изкусно замислени заговори се оказа съвсем реална. През 1886 година Холмс се върна в Америка, за да разследва касапницата на площад Хеймаркет в Чикаго. Точно той откри кой всъщност бе убил седмината полицай. Документите и разказите на свидетели предполагаха, че полицаите са се изпозастреляли един друг и днешните учебници повтарят тази клевета, и резултатите от разследването му остават тайна и до днес. Година по-късно, през 1887 в Лондон, точно Шерлок Холмс и двама мъже от специално сформирания отряд на Скотланд Ярд предотвратиха, в последния момент, покушението срещу кралица Виктория от прословутия ловец и наемен стрелец, полковник Себастиан Моран и неговия съучастник. Двамата се канели да стрелят с винтовки Лебел, разположени на изгодни позиции в затворения кралски аквариум, намиращ се срещу Уестминстърското абатство, точно когато нейно величество се качвала в каретата си на собствения си златен юбилей 17.
Съучастникът беше заловен. Изкусният стрелец и наемен убиец Моран някак си успя да избяга през лабиринта от тунели, тръби и сервизни коридори под кралския аквариум.